Слава да бъде на името Ти, Триединни Боже, поклон на Святото име, Свята Тройца и събрани сме и в името и достоинството, Отче Святи и праведни на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Благодарим и Ти, Исусе, че Ти страда на кръста заради нас, за да можем и ние да имаме тая надежда и вяра и упование, че през вечността ще бъдем заедно с Теб, ако стоим до край. Да. Затова Те молиме, дай ни сила, дай ни ръководство, дай ни помазание, изобличавай ни, насърчавай ни, изцелявай ни, спасявай ни и ни държ близко до себе си. Господи, Ти знаеш, че има много съблазни в този свят, има много ереси, които се пръскат по целия свят, има лъжепророци, има лъжеучители, има антихристи, които воюват срещу Твоята църква, но ние сме твърдо уверени и вярваме, че портите адови няма да надделеят на църквата. Ти си победителят, където си Ти, там е победът. И затова искаме да бъдем там, където си Ти и ние да бъдем там. Слава да бъде на името. Благослови това малко събрание, бъди с нас, молиме Те и за това събрание, което днес ще се стои в НДК и може би брата и сестри от тук са отишли там, нека да отидат и там ги благослови и нека Твоя Дух да действа и на това, на тая конференция и на всички други събрания в днешния ден не допускай лъжливи учители, лъжливи поучения, но ръководи ни с духа си и когато се отклоняваме наляво или надясно, изобличавай ни, за да се върнем в тесния път, защото мнозина ще искат да влезнат през тесните врата, но няма да може, Ти казваш това, Господи, и затова ние искаме да влеземе само през тесната врата, която е Божието Слово, да не се отклониме нито наляво, нито надясно, за да имаме добър успех. Благослови това наше събрание. Пази ни, помагай ни, ръководи ни, учи ни. Учителю, в Твоите ръце се оставяме, Исусе Христе, Сине Божий, благослови ни и с нас, и в нас остани. Амин. Thank you.
Oh,
Тогава Господ рече, на кого проче е да уподобя човеците от тоя род? И кому те приличат? Те приличат на деца, които седят на тържището, викат едно на друго и казват, свирихме ви с пищялка и не играхте, пяхме ви жални песни и не плакахте. Защото дойде Йоан Кръстител, нито хляб яде, нито вино пие и казвате, бяс има. Дойде Син човечески, яде и пие, а казвате, ето човек, многоядец и винопиец, приятел на митъри и грешни. И премъдростта биде оправдана от всички свои чеда. Някой от фарисеите го помоли да яде с него и той като влезе в къщата на фарисея, седна на трапеза. И ето една жена от града, която беше грешница, като узна, че той седи на трапеза в къщата на фарисея, донесе алабастрен съд с миро. И като застана отзад при нозете му, плачейки, почна да облива нозете му с сълзи и ги изтриваше с косата си, целувайки ги и мажеше с миро. Като видя това фарисейнат, който го бе поканил, рече в себе си, да беше пророк, той щеше да знае коя е и каква е жената, която се допира до него, защото тя е грешница. Като се обърна към него, Исус рече, Симоне, имам нещо да ти кажа, а той отвърна, кажи учителю. Исус рече, един взаимодавец имаше двама длъжника. Единият му дължеше 500 динари, а другият 50. Но понеже нямаха с какво да заплатят, той прости и на двамата. Е, кажи, кой от тях повече ще го обикне? Симон отговори рече, мисля тоя, комуто повече прости. А той му рече, право отсъди. И като се обърна към жената, рече, Симон, видиш ли тая жена? Влязох в дома ти, вода на нозете ми ти не даде, а тая със сълзи обля нозете ми и с косата си ги оттри. Ти целуване ми не даде, а тая откак влязох не престава да целува нозете ми. Ти се лей не помаза главата ми, а тая с миро помаза нозете ми. Затова казвам ти, прощават ти се многото грехове, за да ето много обикна. Ако муто малко се прощава, той малко обича. Най-пак рече, прощават ти се греховете. И тия, които седяха с него, на трапезата почнаха да си думат, кой е тоя, дето и прощава, дето и грехове прощава. А той рече на жената, твоята вяра те спаси, иди си с миром. Амин. Господ Исус Христос са го канили и богати, и бедни, и грешници, и царедворци. И той отивал, за да благовества Словото Божие. Но обикновено, обикновените хора го приемат, радват се да чуят от него спасително Слово, докато фарисеите търсят повод да го обвиняват, да го критикуват или да се оправдават, или да го обвиняват. И винаги, и точно за това той им казва, това е пример с Йоан Кръстител и с него самия, че на тех не може да се угоди. Ако някой пости, те го обвиняват, че не е добре, не е пред. Ако пък яде и пие с грешници, отново го обвиняват, ето грешен човек, винопиец и така нататък. И ние трябва за себе си да дадем отговор, къде сме, дали сме между тия, които ни обвиняват или между тия, които обвиняваме. Скоро при нас идва едно момче от време на време,
И той повярва, това момче повярва, той повярва от нашите предавания, слушал ни, хванал ни некъде и започнал да ни слуша и повярва и дойде тука. Но както той, по същия начин бех аз като него същия, когато повярвах, реших, че целият свят трябва да повярва и трябва да чуе, че съм повярвал и че всички хора, като им кажат, те ще повярват. Обаче никой не искаше да чуе. Никой не искаше да ме чуе. Приятели, роднини, дори милата ми сестричка, като отидах и говорих, викам, знаеш ли, че има Господ, знаеш ли, че има Евангелие, знаеш ли това? И после ми казва, тя ме погледна оплашено, погледна ме стреснато. И след време ми казва, знаеш какво си помисли? Оле, Господи, моето братче е мръднало, нещо му е станало. И сега това момче казва, нито дядо ми, нито баба ми, нито баща ми, нито кръстник ми, никой не искат да ме чуят. Защо е така? Ами защото, ако Господ не докосне човека, не може да се обърне. Не става. Ние си мислиме, ще говоря, нали, на този човек, ще го уведа, той стане християн. Не може. И намирате хиляди поводи и доводи да ти докажат, че не става. И затова не може да се угоди на хората. Така ще бъде. Ще ни наричат, че не сме добре, че бяс имаме, че не сме пред, че сме мръднали и така нататък. Но ние самите знаеме каква е истината. Всеки един от нас, който е повярвал в Господ, знае каква е истината. Знае, че е намерил бисер, знае, че е намерил вечен живот, знае, че е намерил съкровище. И сега това момче ми казва сутринта се обади. Докато по-рано си мислех, мечтаях да си имам примерно 20 000 евро или 10 000 евро, сега въобще нищо не ме интересува. Само искам да имам Господ и Господ да е с мен и аз с Него. Всичко друго е прах и пепел. А когато Него го имаме, то всичкото другото се прибавя. То се нарежда. То се прибавя. И понеже Исус отговаряше на поканите, ето един фарисейн го поканил да му отиде на гости. Исус отива на гости на фарисейна. Обичая там е било, че хората се яли на паралии, на едни ниски такива, нали, и са лягали около настърни, така и са си говорили около паралията. Тук в България сядахме и ние имахме паралия, дядо ми на време, на едни малки столчета, нали. И сега се оказва, че на тия малки столчета, когато седат хората, не им отичат краката. Защото краката не са увиснали. И значи Господ им е дал акъл на ония наши пра-пра-деди да правят ниски парали и малки столчета, за да не им отичат краката като седат. А сега седиме така и краката. И така Исус е отишъл, отзовал се на фарисейно на поканата. И когато са започнали разговорите вече, пристига една жена, която плаче, която със сълзите си измива краката на Исус и с косата си отрива краката му и след това ги помазва с миро. И тук фарисейна си мисли, целият свят, цела Юдея, Галилея, Самария говорят за този човек, че е пророк. Ами че ако той е пророк, той щеше да знае каква е тази жена и нямаше да й позволи да се докосне до него. Защото съм сигурен, че някога пророците са се пазили от такива жени, за да не им падне, нали, авторитета или пък да не ги съблазнат или така нататък. Той трябваше да знае. А Исус знаеше ли каква е тая жена? Да. Знаеше, разбира се. И затова каза тази притча не само на Симона и на нас.
Имаше двама заимодавци. Единият дължеше колко беха? 500 хиляди, а другия 50. Но понеже не можеха да платят т.е. длъжници, заимодавеца, им прости дълговете. И те се отидаха опростени. Кой от двамата ще обикне повече заимодавеца? И Симон отговаря. Мисля, че той е на когото повече е простено. Правилно отсъди. Ето аз дойдох, тук ти вода за краката ми не даде. Трябва да знаете, че е имало такъв обичай в Израел, когато са отивали на гости, гостите са ги посрещали, те са ходили с сандали, боси и са си измивали краката. Стопанина е слагал вода, давал е вода на госта да си измие краката, да си измърши краката и да седне на трапезата. Около трапезата са наредени черги или килими. Но той явно е давал на фарисеите, неговите приятели, да си измият краката, но на Исус не е дал вода. Защото го е считал, че той е оценявал го, че той е кой е това Исус Христос. Той не е от висшето общество, от нашето общество. Ти целувание не ми даде. Съществувал ли такъв обичай, че когато се посрещат хората, може да ги гледате и по телевизията в Брюксел, тия големите се целуват по бузите. Така и те са се целували, но него не са го целунали. Защо? Защото не са го приемали фарисеите. Ти целуване не ми даде. Ти не ме помаза с миро. Такъв обичай е имало, че когато идват гостите, са се помазвали. Сега има в синагогата, е преминал този обичай, че всеки, който влезне в синагогата, трябва да пусне малко от едно хранче, масло, все едно помазва братята и сестрите си. А откакто съм дошъл тази непрестана, да измива нозете ми с сълзите си, да ги извършва с косите си и да ме помазва. Затова ти казвам, че и се прощават многото грехове. И затова тя много обикна. И тук може да се заблудиме, че ако е условието за да ни се простат греховете е много да обикнем, а то е обратно. На когото много е простено, той много обича. На когото малко е простено, той малко обича. И тук искам да ви кажа, че по евангелските църкви, специално лютераните и 50-ните християни, понеже имат такива апологети, там четат Уилям Макдоналд и Виктор Прайсли беше, които твърдат в техните тълкования, че жената, която е измила краката на Исус със сълзите си и ги е избърсала, е Мария Магдалина. И това нещо се разнася като легенда. Обаче, когато Словото Божие говори, когато Словото Божие говори, легендите трябва да мълчат. И трябва да кажем още по-силно нещо. Когато Словото Божие говори нещо и казва, че това е така, легендата е лъжа. Нека ми се сърдат всички евангелски пастири, но аз съм слушал по евангелските, когато говорят по този въпрос, казват, това е Мария Магдалена. Тук пише ли, че е Мария Магдалена? А сега ще ви кажа къде пише, че не е Мария Магдалена. За да знаеме, защото
Това нещо обикновено се проповядва около Великден, Възкресение Христово и казват, най-големата грешница Мария Магдалена, нали, Исус първо на нея се откри. Откъде знаете, че е най-големата грешница? Никъде не пише в четирите евангелия, че Мария Магдалена е грешница. От нея са изгонени 7 бяса. Тя е била обладана жена. Но не пише никъде, че тя е била грешница. 11 глава от Йоанна. Беше болен някой си Лазар от Витания, от градеца на Мария и сестра и Марта. А Мария, чийто брат Лазар беше болен, е оная, която помаза Господ с мирви от три, нозете му с косата си. Каква Мария Магдалена? Ето коя е. Това е сестрата на Лазар. Е, на нас не си иска тя да не е грешница, ама е била грешница. Кога се спаси сестрата на Лазар? Нали помните? Когато Исус се отби в едно село, без да там пише, че се отбил в едно село, и там са го посрещнали Марта и Мария. И когато Исус е седнал, Мария е седнала до нозете му, а Марта е тичала и прислужвала. И Марта казва на Исус, не те ли е грижа, Господи, че аз шетам тука, а Мария седи при тебе и не ми помага. Марто, Марто, ти се грижи за много неща, но Мария избра добрата част. Мария се спаси от Божието Слово, тя седна до нозете на Исус, слуша си Словото Божие, повярва в това Слово Божие и получи спасение на душата си. Така че спасението на душата не става от това, че тя е измила, а измиването на краката му са вследствие на това, че Мария е спасена. Затова, когато ние бъдем спасени, трябва да следват тия неща в живота ни. Да обичаме Господ, да му се покланяме, да му служиме, да изпълняваме и не само с думи, но с живота си да обичаме Господ. Когато ни поставят въпроса, нали, партията или Исус, ние трябва да кажем да избереме кого сме избрали. Ако ни е простил Исус греховете, ще кажем ли партията? Защото аз знам, на някои хора са им поставили, мои колеги. Или партията, или Исус. И той избира партията. И сега реве пред мен и плаче. Вика, моля се, викам, Господи, милост, няма милост. Защо? Защото Исус казва, който се засрами и се оплаши, и го е страх да изповяда името ми, и аз ще се засрамя от него. И няма да изповядам името. Или, нали, работата, или Исус, нали, едно момиче, те тук дойде с една и плаче, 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 кажи ми, момиче, какво бе? Еми, поставиха ми въпроса, или църквата, или работата, и аз казах работата, и от тогава благодата се дигна, викам, плача. Затова трябва да бъдем наясно. Бизнеса, работата, дори Исус казва, ако някой не пренебрегне баща си и майка си заради мене, не е достоен за мен. Дори ако майка ти каже, ели мене, ели Исус, ти трябва да кажеш Исус, избирам Исус. Ако избереш майка си, и ти ще бъдеш отпърлен и майка. Ако избереш Исус, и ти ще се спасиш, и майка ти ще се спаси. И така, на още едно место има. На две места, 11-та, 12-та глава, отново се говори за Мария. Ето, там му приготвиха вечера и Марта прислужваше и Лазар беше един от седналите с него на трапезата. Мария пък, дето като взе литра нардово чисто драгоценно миро,
помазано зете на Исус, из косата си отрино зете му и къщата си изпълни с благоухани от мирото. Това е на две места е записано, че е Мария сестрата на Лазар. Защото, не знам дали знаете, но Православната църква е обявила за равно апостолка Мария Магдалина, която е била изцелена от тия седем бяса и след това е станала Божия служителка и затова днешните жени могат да бъдат спокойни, че също може да станат апостолки. Но апостолството може да се, трябва да се докаже по някакъв начин. А комуто малко се прощава, той малко обича. Пак не е рече, прощават и се греховете. А тия, които седяха с него, на трапезата почнаха да си думат, кой е тоя, дето и грехове прощава. А той рече на жената, твоята вяра те спаси, иди си с миром. Кой спасява? Твоята вяра. Тя дойде с вяра при Исус. Нали, аз вярвам, че от това, което прочетахме, и на парисей на греховете са простени. Но той малко обикна, защото си мисли, той си мисли, нали, че е много по-малко грешен. Много религиозни хора си мислят, че те са малко грешни. Те са малко грешни, защото ние не знаем мярката на Бога. Господ намира недостатъци, грехове в ангелите си. Камо ли в нас? Един пример само ще ви кажа за мен. Дойде брат Цецо при мен и казва, сънувах сън. Чувам Божия глас, иди кажи на Петър Велев да не псува. И аз казвам, това не е верно, не съм псувал, аз не псувам, аз съм християнин. Гнила дума от устата ми не е излезна. На другия ден той пак е. Иди кажи на Петър Велев, че не псува. Аз се ядосах и вик. Абе, мога да се закълна, че не съм псувал. Не е от Бога, това не е от Божия дух. И тогава аз сънувах сън. Влизам в една църква и чувам един глас, казва, ела тук до амвона. И аз отивам до амвона, заставам до амвона. И този глас продължи и казва, слушай! И аз слушам. Чувам моя собствен глас, казвам на моите колеги, пред моите колеги. Имахме един колега, Гошо Белята го беха кръстили, защото правеше много пакости. И той един ден направили сме една, един електрокар ли, беше мотокар ли, не помна, и го пращаме некъде в Англия ли, некъде на такава изложба. И му казвам, Георги, вземи мотокара и го закарай на рампата, аз ще донеса трупчета сега да го заковеме там, да го качиме на вагона. Но Георги като подкарал мотокара и не могало да вземе завоя някъде и като се забил в стаята на бояджиите и целия го напъскал с боя. И те ми вика, там ела да виж Белята какво направи. И аз отивам при Белята и му казвам, Гошо, омръзнаха ми твоите цигански номера. И другите колеги започнаха да го псуват на майка. И Святия Дух казва, ти напсува Георги с устата на колегите. Разбирате ли какво правим ние? Ние даваме повод на другите хора да грешат. И Господ ни дърси сметка. А не е ли давал повод фарисейна другите хора да грешат? Не е ли той давал никога повод? И той се чита, че е много праведен. Той си въобразява, че е много праведен. И затова
Нема много да обикне. Но преди всичко, казва Исус, преди всичко, над всичко, пазете се от фарисейския квас. Така че фарисейския квас е много по-голем грях от блудство, от прелюбодейство, ако щете и от содомия, по-голем грях е. Защото къде води? Води там, където е лукавия, гордостта, духовната гордост. И тая духовна гордост я имаше и в този фарисей. Ако той знаеше, нали? Той знаеше. Значи фарисейна знае, че тая жена е грешница, а Исус не знае. Той не знае и не разбира. Затова се пазете от този фарисейски квас. Той идва обикновено с една църковна ревност. Църковната ревност е на почет между хората. Некой човек е ревностен за Бога, ревностен за баптизма, ревностен за пенсиатното учение, ревностен за Божия църква, ревностен за православието. И хората, православните му ръкопляскат и го харесват. А точно тая църковна ревност се го докара до фарисейския квас. Пазете се от кваса фарисейски. Точно тая ревност за най-правата, най-верната църква, само нашата, само ние, води точно до този квас. А Исус каза, пазете се от кваса фарисейски. И затова тук директно е написано, фарисейн го покани, фарисейн го покани на Господ. И ние да се пазим от този фарисейски квас, да си въобразяваме, никой да не допуска и да си въобразява, че благодарение на него, благодарение на това, че той пости, благодарение на това, че той се моли, благодарение на еди какво си. Една вечер, една сестра Мария беше парализирана и наскоро, преди това, беха изцелени две сестри от пълна парализа. Едната беше сестра Кети, следствие на мозъчен удар, беше парализирана, не можеше да мръдне, не можеше да говори. Само гледаше милата, ние мислихме, че не чува, но после, когато свидетелство каза, аз чувах всичко, но не можех да говоря. И Господ и цари, сестра Здравка, Господ и цари беше парализиран от Паркинсон. И аз бех убеден, че сега, ако поста и се моля за сестра Мария, която е парализирана, и нея Господ ще и цари. И заставам в пост и почвам да се моля, Господи, се моля цяла нощ, ти ще и цариш сестра Мария. И аз се моля, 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 стигнах до 3 часа и чувам Святия Дух, казва, стани, няма да и цари. Няма да я изцеля. Ама защо, Господи? Защото не е направила разлика между бесовската чаша и Господната чаша. Вечерта е ходила на гледачка, на спиритичен сеанс, а сутринта е вземала от Господната чаша. Няма да е тя. И аз отивам при нея и казвам, има ли такова нещо? Еми, вика брат Петър, аз отидах от любопитство да видя какво е това медиум, какво е това спиритичен сеанс. Еми, отиде, видя и ето го резултат. И тя така си отиде. Отиде си парализиран. Няма да е тя. Разбирате ли, че не зависи от нас. Не зависи от това колко ще се молиме. Не зависи колко ще постим, не зависи, от Него зависи и зависи от вярата. От вярата, да повярваш. Не иска, не е нещо точно. Това е трагедията на човеците. Това ще бъде най-големата мъка на хората, на вярващите човеци в вечността. Защото са отхвърлили една толкова голяма милост. А те не могат да го разберат, че хората си мислят, че трябва да направи
манастири и да направи нали, мостове, чешми, нещо, та Господ да направи нещо, та Господ да го помилва и той да се спаси. А това, което иска да направи Бог от нас да направим, е да му повярваме. Да му повярваме, да това, което той говори, да казваме, това е истина. Това е така. Не би ли се е случвало някой път? Вие говорите нещо и говорите истина на някой ваш събеседник. Той ви слуша, слуша, усмихне се и накрая казва, това не е вярно. Какво означава това? Ти си лъжец. Това означава. И народа, който говори, че това не е истина, той прави Бога лъжец. И няма защо да се учудва, че ще страда след това. Като кажеш на Бога, че Боже, ти си лъжец, той те оставя. Щом съм лъжец, аз те оставям, оправяй се сам, да видим докъде ще стигнеш. И оттам е проблема на народа, оттам е проблема на нашия народ, на българския народ. На българския, защото повярва на лъжи учители, повярва, че това е легенда. Няма легенда, ето казваме ви за Мария Магдалина. Няма легенда, има истина. А легендата на тия корифеи, там на лютераните и на пенсионните християни, тая легенда е лъжа. Тая легенда, че Мария Магдалина му измила краката, е лъжа. Защото го пише тук в Евангелието на Йоанна, че това е сестрата на Лазар. Това е сестрата на Лазар. Затова като чуете по амвоните, че Мария Магдалена измила краката на Исус и ги избърсал, не вярвайте, не е вярно, то е лъжа. Това е лъжа. А тия учители, нали, които са на голема почет през 50-те нали, лютераните, те просто са казали една лъжа и казват такава е легенда. И затова ние легендите трябва така малко със съмнение да приема легенда. А ви има една легенда, един клас. Ама тая легенда дали е истина? Има една легенда, която се разпространява за Исус, че от 12 години до 30 години Исус е живял в Сирия и там в Сирия се е научил да прави сирийски магии. Другата легенда е, че бил в Индия и оттам се е научил да прави фокуси и номера. Това е легенда. Каква е това легенда? Лъжа. 100% лъжа. Но кой ги разпространява тия легенди? Ами атеистите и антихристите. Те искат да разколебаят вярата ни, че а ние трябва да се държим за Божието Слово. Е това Слово, там е истината. В това Слово. Може да има грешки в това Слово, при превода, може. Но истината е тук в Словото Божие. А ако нещо се съмняваме да се молиме, Господи, откри ни, откри ни къде е истината, да не се заблуда. И затова Исус е поставен като камък на препъване и предмет на противоречие. Камък за препъване и предмет на противоречие. Ето аз виждам как се препъват маса християни, ама така и ако се препъват, от братята на Исус. Ние срещаме маса християни, убедени по 20-50 години са вярата и казват Дева Мария ги е родила Яков, Йосиф, Симеон и Юда. Една лъжа. Една лъжа, която се проповядва по евангелските амвони. И тя се е приела от хората. Приела се от хората. Без да изследват, без да виждат, че майка им е друга Мария. Другата Мария стоеше на Голгота. На Голгота, заедно с Мария, майка му, заедно с Мария Клеопова, заедно с Мария Магдалена, една друга Мария, тя е майката на Яков, Йосиф, Симеон и Юда. Нали? И затова трябва да сме внимателни какво приемаме, как слушаме. И така, ако някой от нас го измъчва вина за много извършени грехове, може да бъде абсолютно сигурен, че Господ ще му прости греховете, ако повярва, и че той ще бъде благодарен на нашия Спасител и ще го обикне, и ще обикне нашия Господ и Спасител
че му е простил греховете. Но всеки един от нас трябва да знае, трябва да е усетил, че греховете са му простени. Трябва да усети мир в душата. Трябва да усети, да разбере, че греховете са му простени. Кога? Като се моли. Като се моли с молитвата на покаяние. Като се моли с изповядване на греховете, като признае пред Бога всичко, което върши от малко дете до днес. Господи, прости ми, и това съм вършил, и това, и това, и това, и това. Прости ми! И Той за това е дошъл, за да ни прости. Неговата цел, задача да дойде на тази земя е за да ни прости. Това е неговата задача. Но ние трябва да си признаем, че сме грешници. Идва мен и при него със самочувствие като фарисейна. Ако фарисейна се е покаял, аз вярвам, че се е покаял, защото казва на него малко го обикнал и той и на него му е простен. След като го е поканял да разговаря с него, след като е слушал от него словото, простено му е. Но по-малко ще обикне. Затова каква е пулката? Ако знаеме за някой човек, че е много грешен и е дошъл при Исус, за да се помоли Господ да му прости греховете и да се помоли да го изцели Господ, нека не бързаме да казваме Господ няма да му прости или Господ няма да го изцели. Защото Господ ще го изцери и ще му прости, понеже Господ не иска да погине нито една човешка душа. Нито една. Нали, аз съм ви казвал, че бабата на Норчето беше тежко болна и тя беше там при нея, гледаше я, гледаше за баба си. Баба изпадна в... не познава, как се казва, това състояние. Никого не познава, но когато Норчето отива при нея и казва баба и тя, Норче ти ли си? Никой не познава, ни сина си, ни двамата синове, ни снахите си, ни внуци, никой. Но нея веднага е отговорил. И тя ми пита сега, баба ми спасена ли? Викам, ти как мислиш? Ами мисля, че е спасена, а ти ли си? Аз съм. Айде баба да се помолиме. Помолихме се и след малко тя се е преминала. Дали е спасена? Спасена е. Защо? Защото Исус казва, защото Божието Слово казва, какво казва? А в последно време, който призове името Господне, ще се спаси. Ние обаче поставяме пречки и казваме, той трябва да има това, той трябва да има това, трябва да е новороден, трябва да е кръстен Святия Дух, трябва да говори на нови езици. Така е, нека да ги има тия работи. И ние се молиме да ги има тия работи. Да бъдат новородени хората, да бъдат кръстени Святия Дух, да се говорят езици, да действат дарбите на изцерение, пророчество и така нататък. Но ви питам, разбойника на кръста имаше ли ги тия работи? Немаше. Немаше. Малко преди да се отиде от този свят, той каза, спомни си за мене, Господи, когато дойдеш в царството, какво направи? Изповяда вяра. Изповяда, че Той е Господ, че ще дойде и че Той е цар. Неговото царство. И Исус му казва, днес ти казва, ще бъдеш с мен в рая. Днес ще бъдеш с мен в рая. И сега, поне са го, малко са го извъртели нашите братя, адвентистите, днес ти казвам, някога ще бъдеш в рая. Не, някога. Днес ще бъдеш с мен в рая. Но ако Исус не ни е казал на мене, на вас, не ви е казал, днес ще бъдеш с мен в рая, тогава нека да се молим за прошка на греховете, да минеме през това новорождение от вода и дух, да бъдем и кръстени Святия Дух, да бъдем употребявани за Негови свидетели, защото това е нашата
нашата професия на християните на земята да бъдем посланници. Казва апостол Павел, ние сме посланници на Отца, посланници на Исус тук на земята. Ние живеем в една земя, която е чужда на Бога, враждебна на Бога. Целият този свят е враждебен на Бога. Те не обичат Исус. Не го обичат. Може да говорят, може да палят свещеници толкова големи, тия политиците, обаче даже някои ги държат така хоризонтално и не знаят как се държат свещите, ама се правят на християни, нали, правят се на християни. Не обвинявам тия, които палят свещи, които ги палят с вяра, но има такива, които изобщо не вярват, но това е истината. Той свят не обича нашия Господ Исус Христос, за разлика от Мария, сестрата на Лазар. Тя много го обича и затова му послужи, и затова и се простиха многото грехове. Затова, ако имаме много грехове, бъдете сигурни, Господ ще ни прости греховете, а ние ще го обикнем. Така, първо ще се молиме за брат Васил е дошъл между нас, нали, или след молитвата. Но заедно с него е добре да направим и това отричане, нали, ние ще го направим с него. Сега някои, ако искат да не го правят, но аз винаги, когато съм се отричал, винаги съм усещал помазание и присъствие. Угодно е Господу да се отричаме, защото и днеска, и вчера сме съгрешавали с мисли, с думи, отдумваме това, оня, нещо говориме, без да си даваме сметка. Какво иска Господ от нас? Какво иска от мен Господ? Не произнася името на човек, който не присъства на разговор. Не мога да ви спомня. До това си говорихме сега по път. Много хора искат. Бър Петър, моли се Господ да ми открие какво да направя. И Господ открива и той не го прави. Господ открива и казва прави това, той не го прави. То той иска да му се открие нещо, дето на него му харесва. Ето, на мен ми открива и ми е заповядал. Не произнася името на човек, който ме присъства на разум. Аз произнасям името човек и забравя. Как си? Добре ли си вече? Ти се молим за татко ти сега, нали? Да. Айде си се молим. Да, заедно с нас, нали, аз ще казвам и думи, един по един е много, че така ден е много и повтарва след мен. И след това ще молим за теб. Това е диагноз, победен с ваше. Казваш истина. Какъв е проблема? Проблема е, че на тези операции на панкреаса, излъчката, и както тези контролен прегът на лекарствен схем, и казах, че в момента е сетен черен. Черен. Добре, че се молим, че ги гоним. Аз съм свидетел на царени, на хора на панкреас, на черен дроб и на всички вътрешни органи, когато човека повярва. Ако повярваш, че той е Бог, за Бога какво е? Той е сътворил цялата тая сега на всичко, което съществува, той го сътвори за него. И работата е в това, че той е творец, Бог творец, ето ние го наричаме, творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, продължава да твори. Той продължава да твори. Сънувах един сън, че съм ученик. Аз съм учил в техникума, тук е по механо техник, че съм там и виждам един разрез на човешко тяло. И учителят показва с една такава показалка, една пояшка и казва: болен е от рак, рак е опал, жлъчната, черния рак, стомаха, панкреас, всички вътрешни органи. И след това взема той пренеси тялото до един кош и отгоре на кош пише резервни части.
И отивам аз на църква, пираме там една жена, брат Петре, жената на пастирката, на пастир Бодовайски, една жена плаче, може да обърнете внимание, викам да, кажете какво има, тя плаче. Аз съм вдовица, имам един син, сина ми умира, моля ви се, елате да се помогне. Аз съм брат, че от нас е за, той е човек. Когато отидахме, той държеше труп, какво е станало? Закарали го пирго и го върнали обратно. Казали му, че идва една сестра да ти бие там инжекция и за обезболяване. След 3 месеци ще дойдеш да те оперираме. А те са преценили, че след 3 месеци ще отидат. И така, попитах го, съгрешавал ли си? И сега питам те, Василе, ти съгрешавал ли си през живота? Сигурно. Сигурно. Ама ти знаеш ли, че съгрешавал? Четно. Знам. Да. И той каза, ами съгрешавал съм. Айде да се помогне, помолихме се и той каза, помня се да паде корен на този област. Тук говори всичко. Сега този човек е жив и здрав. Между другото ми се каза, полно и прагали, сорпанът е от ръце. И когато вътре беше, когато стана вече, нали, аз имах едно видение, че до него седи едно дете и го гледа така, той е седнал на едно нали, стол, детето го гледа нагоре, а това означава, че ще има дете. И това дете, сега на 18 години, идва тук да се моли пък да бавя. Значи той е жив и здрав, от тогава минаха вече 20 години с разсеяти и по всички вътрешни органи. И сега чета по интернет, нема и целен човек от рака. Бе, имаме хора, аз съм сигурен, че в Америка има хиляди хора и целени от рак на тия евангелизации. Тук станаха и целени в България. Аз знам 20 души, 20, над 20 души, които са и целени от рак. А пише там по... Няма изцеление. Има изцеление. Ама той, който изцелява, се казва Исус. Исус от Назарет. Затова брат Василе оставя след мен и вие, ако искате. Ставам и така. Господи Исус е Христе. Господи Исус е Христе. Идвам пред теб с вяра. Идвам пред теб с вяра. Че ти си Божия Син. Че ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш, Господи. Моля те да ми простиш, Господи. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От престъпленията. От престъпленията. И от пороците. И от пороците. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, моля те, Господи, унищожи проклятието. Моля те, Господи, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на Голгота на кръста, защото ти като увисна на Голгота на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания.
проклевания, проклевания, магиосничества, магиосничества и други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи Исусе. Унищожи ги, Господи Исусе. Защото е писано за те. Защото е писано за те. Че като дойдеш, ще унищожиш делата на дявола. Ще унищожиш делата на дявола. Господи Исусе Христе. Господи Исусе Христе. Ела. Ела. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. Разруши всяка болест и всяка немощ. Разруши всяка болест и всяка немощ. И ела в моето семейство. И ела в моето семейство. И разруши делата на дявола в моя дом. И разруши делата на дявола в моя дом. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели душата и тялото ми. Душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ни приемаш. Благодаря ти, че ни приемаш. Амин. Амин. Нека се молим сега за брат Васил. Господи, слава да бъде в името ти. Идваме при тебе, Отче, святи и праведни. Творецо и Господарю на Вселената, заедно с Твоя раб Васил, който е наранен от лукавия, който е болен, Господи. Ние си спомняме, че Твоите ученици чуха за болния Лазар и Ти отиде, за да им покажеш, че Ти си, който оживяваш, че Ти си, който възкресяваш. Лазар беше от 4 дни в гроба и смърдеше тялото. И само една Твоя дума, една реч, Лазаре, излез вън. И той беше изцелен и възстановен, защото Ти, чрез Тебе, Исусе, е сътворено всичко, което съществува. И ние те молим, Отче святи, който продължаваш да туриш, да освободиш брат Васил от това заболяване. Този дявол, този демон на рака да напусне панкреаса, да напусне вътрешните органи, да отиде там, където Бог му определил място и да не се връща. В името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядвам. Душе на рака, напусти тялото на Васил. Върви! Напусти тялото му, отивай там, където Господ е определил място за теб. Молиме те, Душе святи, ти си животворящ дух и затова те молим ония органи и клетки в тялото на Васил, които са увредени от този демон. Ти да ги оживотвориш и той да бъде здрав и царен в храните на Исус и да прослави името ти, Господи, в голямо събрание. Молиме те, Отче святи и праведни, погледни милостиво на Васил през кръвта на Господ Исус Христос.
Поглетила се пред жертвата на Твојот Син Исус и приеми го и благослови го, Господи, защото когато Ти благословиш, благословен ще бъде. И когато Ти изцелиш, изцелен ще бъде. И Той ще Ти пренесе жертва на хвала. Слава да бъде името Ти. Действай, Души Святи, със силата Си, действай. Молиме Те в тялото на Васил за Негото пълно божествено изцеление. Слава да бъде името Ти. Предаваме Васил в Твоите свободени ръце. И Те молиме съвършено да го изцели. Сега се докосни до Него с Твоята ръка и Ти изтече от ръката Ти Твоята свещена кръв да го поръси и да му прости всички грехове, неправди и беззакония. Молиме Ти съвършено да бъде очистен от всяко наследствено проклятие, да бъде разрушен от всяка клетва и заклинание срещу Него. Той да бъде съвършено освободен и спасен духом и тяло. Твоите ръце го оставяме. Благодариме Ти, Господи. Амин. Има ли някой човек, който да ти прави пакост? Няма. Има ли човек, който да ти е направил нещо зло и да не си му простил? Помниш ли? Не, не си спомня. Добре. Ами вярвай, това е. Направихме това, което от нас. Нали усещаш, ще ти присъствие, помазание, вярвай, че Господ ще бъде. И вися, има отделни случаи, където апостол Павел казва на апостол Тимотей. Поради многото си чести заболяване, ти и по малко вино, не само вода. Обаче за нас християните е по-добре изобщо да не пием. Защото малкото вино ще донесе още малко, още малко и свикваме, или както народа казва, без една мога, с една не мога. Нали? Без една мога, с една не мога. Да пие една чаша. И е добре какъвто и да е спирт, нали, да го махнеш, да не пиеш. Нали? Ограничил си. Направо съм го седял. Право. Това е доста скъпка, който трябва да разбира се. А, докарва се, трябва да разбира се. Но по-рано си попил. Е, попил си, добре. Но това и си Господ у нас. Той, който е пил, да спре да пил. Оня, който е трябва да спре да пил. Оня, който е правил друго, да спре. За наше добро, какво му е, пише некъде в Библията, какво му е на Бога за това ти дали пиш, дали не пиш? Бог какво губи от това, че ти пиеш? Не губи, но Той ти казва, не пи, за да ти е добре. Не приятна и пак, за да ти е добре. А ние не слушаме и после е оле, не можеш да спиме, защото сме се напили и на другия ден и була дори. Добре, но вече няма да има такива неща, нали? Има още. Има още две дни. А, още две. Значи една средно голяма змия се пие. И да, това е злоба. И още нещо пред една дома на пеща един работник от човек, едно жерел и бърка му е от пеща. Пеща Якова. Знаеш ли кой е това? Това, което ти направи това обича, твоите грехове, сега се хвърли в пеща и си изгорен. И няма да мислиш повече. Какво се е грешавал до тук? Защото лукавя ще се върнеш и казва, ти помниш и като дете еди какво си направи, или еди какво. До тук, хвърлени са греховете и пеща. Тъй има наколко да беше човек има? Няма. Малко и много също. Един има безгрешни, той е Исус. Само Бог. И то така е писано. Единствено ти, Господи, си праведен. Там мисля, че са цялото. Няма друг. Добре.
отивайте, вярвайте, уповавайте на Бога и слушайте и изпълнявайте. Да. От време на време си го прочити, защото и аз като си го прочитам, от време на време забелязвам, че никъде сам нещо съм допуснал. Много е полезно, това ми е много, сега това, което чух, дали, ако го вярваш, понеже в момента чета такива, нали, специално за рака ме интересува, целият свят е страшно заблуда относно рака. Нали, такива научени на Нобелова награда казват, борбата против рака е пълна измама, пълна лъжа. А аз съм свидетел най-малко на 20 години повече души, които са изцелени от рак. Но те, учените, не искат да го признаят. Защо не искат? Защото Бог ги изцелил. Защото те искат те да ги изцелят. Ама няма да могат. Ние не отричаме грижите на лекарите, нали, операция и други. Но не се получава. Той, който не вярва, си заминава. Той, който вярва, Господ ги изцелява. И това е, да повярва. А хората искат да направи нещо, много нещо да направи. Не, само да повярва, че Исус те обича, че Той е умрал за твоите грехове, че Той иска да те изцели и като го приемеш, получаваш изцеление. Това е лесно и просто. Добре, може да си отивате вие, ние си ще продължим с молитвата. Има няколко бележки. Днес е последният със събота за месец. Моля? Последната събота за месец. А, последна събота ли? Ами, добре, имаме ли време? Има. Четири. Сега. Тук има една бележка. Марко се обади. Гледане на болна жена са на памперци и заплатата е 1000 лева, но той, който е гледал, трябва да бъде 24 часа при нея. 24 часа. Сега 24 часа 1000 лева ни се виждат много, нали? Обаче, ако ги разделите на 3, защото 3 по 8, 24, те са 330 лева. Значи 330 лева надница. Не надница, а заплата. Но, ако има такъв, нека да се обади. Тук има един телефон на Кирил. За почивки, нали, ще има договаряне, защото не може 24 часа човек да стои там при нея, 24 часа трябва да си плати консумативите, трябва да отиде да се избавя, али трябва нещо друго да направи, не може без почивки 24 часа. Заплатата 1000 лева, нали, ни се вижда, че не е малко, но па не е и много, що ме за 24 часа. Нали, аз ми казвам, това е 330 лева. Фактически на 8 часов работен ден. Така че който иска, нека да се обади. Обаче брат Христо казва, че днешната събота, то не има още 4 часа, е събота за въпроси и отговори и затова имате думата за въпроси и отговори и после ще се молим. Така като се молим вече и да си отиваме. Казвайте, ако имате въпроси, не само по прочетеното слово, но вълнували са ви някакви въпроси през седмицата и се чудите какво да направите, на кого да угодите, това да го правим ли, това да не го правим ли. Ние се стремиме да се придържаме към Божието слово, това е нашия кодекс, така да се каже. Защото много църкви имат устави, имат доктрини,
Но тилата ви доктрини, ако противоречат на Словото Божие, те са фалши. Това е истина. Ако противоречат на това Слово Божие. Така че еталона за нас, християните, е Божието Слово. И това, което ви интересува, трябва да го свързваме с Божието Слово. Ако има такива, казвайте, ако има някакви въпроси, кажи, брат Панчо. Когато бяхме във вторник на богослужението, брат Юрий сподели за няколко брати и сестри, които са имали видения за апокалиптични гледки на разрушения, падащи снаряди, бомби, разрушаващи се сгради. Между другото, след тези видения, аз също съм имал две видения за земетресения, само че, при които имаше разрушения. А през седмицата, след като стана това във вторника, имах едно видение, в което голяма авиационна бомба удари един много дълъг правоъгълен блок и го буквално направи огромна дупка в този блок. Непрекъснато се чува за такива апокалиптични гледки, неща, разрушения, земетресения, наводнения, бури, торнада. Да се молиме, какво Бог иска да каже с тия неща за България, дали има такива опасности. Това исках да споделя, защото няколко души вече го виждат, а и ти, брат Петре, нали, като споменаваш. На много години имаше, видях, нали, някакви разрушения, наводнения, а реки имах видение тогава за Васил Левски улицата, от паметника Левски, че колите върват, значи от на високото там, където е паметника Левски, и върват така, както сте гледали, където има, нали, почти до стъклата, във вода върват, нали, наводнение. Това като видение го видах. И също така, сриващи се, падащи такива блокове. Но това е явно, предполагам, нали, че дай Боже да ни бъде за България, но то става. Това са последни времена, виждаме, това са белези, които стават. Сличания по целия свят, по Южна Америка, на други места. Стават земетресения много чести и затова трябва да сме будни и да чакаме идването на нашия Господ и Спасител, защото не знаеме кой час ще дойде, така каза Той. Като крадеца не знаеме кога ще дойде и затова си пазиме къщите и ги заключваме, така да бъдем будни и да го чакаме, като дойде, да ни завари, че не сме заспали. Да се събудиме и да го посрещнем. Друго? Това искаме. Това е. Сега аз сутринта чух глас, ако има тук от Бургас някой, има ли някой от Бургас с нужда от Бургас, трябва да се молиме за тия хора, може би те са искали да се свържат с мене. Понякога Господ знае какви са нуждите, ще се молиме за тия, за Цветанка, ще се молиме за Стоянка в Несебър, ще се молиме за Юли, който се обади, за кой това момче, което ви казах, да се молим за него, защото в този момент той е повярвал, атаките идват. Ние не сме разумни и не сме обучени. А друго е, ако децата от манички, от малки започнат от първи клас да учат вероучение, те знаят много работи, знаят как да се пазят, докато когато човек е на 20 години, изведнъж повярва, той не знае какво да прави. И аз съм ви казал, един мой, на Войчо ми е разказвал, Войчо Димитър, били са на фронта и са докарали доброволци, младежи. И командира обличат ги в
униформа на войници, въоръжават ги с автомати и командира им каза, ако започнат да ни обстрелват, нали, противника, бягате в траншеите, залегате в окопите, докато мине стрелбата. И след известно време, нали, те се разположиха, вие тука, вие тука, вие в тая рота, вие в оная рота. И по едно време вика, противника започва да ни обстрелва с оръдия. И тия новобранци вика, изкочиха от окопите и гледат да видят какво ще стане. И както гледаха, брага ги забеляза и с картечен откос ги изтръг. Сутринта ги докараха, вечерта ги откараха. Така и при християните. Повярва некоя душичка и той излиза против пред враговете и казва, ето аз съм такъв, а... Ама те ще смачкат. Защо? Защото не познаваме врага. Я не познаваме. Трябва да минеш през изпитания, за да видиш колко коварен, колко жесток, колко вероломен е врага на човешкия род. Това го казва свети Иоанн Кронштадтски. Трябваше да мине много време, за да разбера аз, свещеника, колко вероломен враг е нашия противник. Вероломен. Затова, ако има некои току-що повярване, растете, казва апостол Петър, като се храните с Божието мляко. Четете Евангелията, четете Библията, четете, четете, четете. Тя ще ви напълни с знание, с разбиране, с сила, за да не бъдем завличани от разни фалшиви учения, защото те налитат сега, налитат и аз трябва да ви кажа сега. Проповядва се една лъжа, че антихрист ще бъде турчин, че антихрист ще бъде арабин. Това е лъжа, разберете. И това се проповядва масово по евангелските църкви. Не може да бъде нито турчин, нито арабин. Не може. Защото е писано. И те, тия, които го проповядват, се осланят на това за синовете на Яфет, Гога и Мамога, Йод, Мосох. Това са все синове на Яфет. Оттам ще дойде той. Обаче турци, араби, евреи не са от Яфет. Те не са от Яфет, те са от Сим. Те са от Сим. И няма да бъде от тях, а ще бъде от Яфет. Яфет може да бъде българин, може да бъде руснак, може да бъде американец, може да бъде германец, французин. Може да бъде, но ще се представи като фалшив еврей. Защото ако той не е евреин, евреите няма да го приемат. А Исус каза на евреите, аз дойдох в името на отца ми, вие не ме приехте. Друг ще дойде в своето име. Него ще го приемат. Исус казва, че те, него, антихриста ще го приемат. Но на нас не ни изнася това, евреите да го приемат и той ще бъде турчин. Но няма да бъде турчин. А евреите няма да приемат за Месия турчин, арабин, българин, китаец. Няма. Те ще приемат човек, който казва, че е евреин. Но фалшив. Както бех в Израел и там православният свещеник казва, как се казва баба ти? Викам, баба ми се казва Ефимия. Некога се ги кръщавали, като се роди, отворят календарчето и гледат на календара името и това, което е име, това го кръщават, защото са имали по 9-10 деца. Първо кръстат на свекъра, на бащата, на свекъра и така нататък. И после другите по календара. И вика, това е гръцко име. Искаш ли да ти уреда, вика, тук да станеш, да те приемат за еврей. Да ме приемат за еврей. Защото на еврейските граждани, които идват от целия свят, им дават по 60 000
долара. 60 хиляди долара да си купат къща или апартамент или место да се устроят. Обаче евреите не приемат евреи, които са от по бащина линия, а по майчина линия. Така че, ако имате баща, аз имах такъв колега Краси, баща му беше еврей, майка му българка, той отива в Израел, но не го приеха за еврей. Каза, баща ти е българин, не може да те приемеме и не знаеме дали наистина ти си от твоя баща или от някой друг и ние ще приемеме някой, който не е еврей. Обаче ще бъдат излъгани. Ето той свещеник, аз ще ти уреда, вика, ще ти уреда, че майка ти, баба ти е била еврейка и ще станеш еврей. Викам, нямам нужда от такива услуги, но някой ще получи такава услуга. Не се заблуждавайте и не ги вервайте тия лъжи направо. Турчин и евреите веднага ще го послушат и ще кажат, ето ние ще ти служим и ти ще те приемем. Нема да стане. Това е пропаганда. Това е пропаганда, разберете. И тия пастири служат на една пропаганда. Народа да не знае кой ще бъде антихрист. А ние трябва да знаем кой е и кой ще бъде. И той не може да бъде нито мюсулманин, както някой иска да го изкара цял тая, каква беше ислямска държава. Не може да бъде мюсулманин. Не може да бъде християнин. Не може да бъде юдеин, който вярва в Бога. Защото за него е писан. Втора глава, второто послание от Солун. Той няма да признае никакво божество. Никакво. Никаква светиня. Това е антихрист. Мюсулманите си имат божество, Аллах. Юдеите, Йехова и Мойсей. Християните, Бог Отец, Бог Син, Бог Свят и Дух. Така че бъдете абсолютно сигурни, че няма да бъде такъв. Той трябва да бъде атеист, антихрист. Маскиран юдей. И не се настройвайте, защото това е пропаганда. Да се настройваме сега срещу турци, защото турците, турчина ще бъде такъв антихрист, ще бъде турчин, да нямаме доверие на турците. Обаче ние знаем, че ето аз бех в Кипър, бех в домове на турци, от турския етнос, но са християни, мои братя и сестри. Мои братя и сестри, християни. Бех в Египет. Мои братя и сестри, египтяни. И от тех научих, че тогава е имало 8 милиона християни в Египет. Сега брат Христо е чел некъде, че са 10 милиона. 10 милиона християни има в Египет. И нас ни настройват срещу Египет, срещу Турция. А там има наши брати и сестри, които страдат. Може би, ако получавате информация, че им взривяват църквите там. И те, нашите брати ги... А ние да се молиме, ние се настроиваме срещу тех. И ни учат, нали, да мразиме турците, да мразиме арабите. Нема да ги мразиме, ще ги обичаме, защото между тях има много християни и Бог иска всички човеци да се спасят. Аз си мисля, това не е, нали, ваше, не го задължавам, че той ще бъде много велик екстрасенс. И ще прилича на Кашпировски. Намерете Кашпировски по интернет и вижте какво прави в Русия Кашпировски. Застава пред едно голямо събрание с гръб към събранието и само казва така. И всичко пада като круши. И всичко пада като круши цялото събрание. Това го прави Кашпировски в Русия. Е, такъв ще бъде антихрист. Такива чудеса ще прави. Че хората ще се смайват. Ще сваля огън от небето. Ще направи нещо големо, което... Но Кашпировски твърди, че тия хора, които той го казва, че тия хора, които са изпопадали, били изцерени от всички болести.
А директора на детската клиника в Москва казва, когато се появи Кашпировски на екрана, на телевизията, на другия ден клиниката е пълна с депресирани деца. Пълни. Тия деца са гледали Кашпировски оттам право в клиника. Защо? Защото това са демони, това са бесове. Той не споменава нито една дума за Исус, нито споменава за святост. Ще бъде нещо като него. Не казвам, че той е. Той е, но такъв ще бъде. Няма да бъде той, който се кланя на Аллах и той, който се моли на Господ. Та имайте това в предвид, как четете и как слушате. Помнете само това. Никакво божество, никаква светиня, никаква икона, никакъв паметник, нищо няма да почете. Единственото неговата цел е той да бъде почитан. Той самия да седне в Божия храм и да каже аз съм Бог. Има едно откровение, записано от един руски архиерей, който е сънувал сън. Той сънувал, че се възцарява личността Антихрист. Между другото, аз също съм сънувал такъв сън на времето, че се възцарява личността Антихрист. И там на възцаряването на личността Антихрист, когато ме заведе този, който ме водеше, видях наши брата и сестри. Наши брата и сестри присъстват на възцаряването на Антихриста. Атмосферата беше много пишна, всичко златно в злато. Той беше мрачен. Нали, ако го видя така, мога да си го представя. Но този архиерей сънува, че се възцарява Антихрист, събира всички християни и ги пита. Вие, православните, какво искате да ви осигура? Да ни се разреши да вярваме в решенията на Седемте Вселенски събори. Вярвайте в решенията на всички събори. Католици, какво искате? Искаме да ни се разреши да почитаме папата като заместник на апостол Петър. Почитайте си папата като заместник на апостол Петър. Вие какво искате другите, баптисти? Искаме да ни се разреши да се кръщаваме с пълно потапяне в течаща вода. Кръщавайте се пълно потапяне в течаща вода. Вие, пересядни, какво искате? Искаме да ни се разрешат да практикуваме дарбите, говорене на чужди езици. Практикувайте си дарбите, нямате проблем. Други, какви искате? Ние това, това, това. Методистите, какво искате? Да ни се разреши да проповядваме по метод, установен от доктрините и от устава на методистската църква. Проповядвайте си. Конгрешани, какво искате? Да се почита нашите доктрини и нашия устав на конгрешаните. Добре. Вие, адвентисти, какво искате? Искаме да ни се разреши да празнуваме в събота и да си проповядваме нашите доктрини. Добре. Имате пълно право. И всички имат пълно право. Но тогава един старец се обажда и казва: не това е най-важното. Антихристът попитал: а кое е важно? Важно е да вярваме, че Исус Христос е Господ. Антихрист ударил по масата и казал: какъв Господ? Аз съм Господ. Разбрахте ли какво Антихрист иска? Да не вярвате, че Исус Христос е Господ. Това ще иска. А това, че това ще правите ли, тая доктрина ще пробавя, или оня устав ще пази, пазете си всички устави, правете каквото ще. Но той иска да не вярваме, че Исус е Господ. А ние ще вярваме, че Исус е Господ. И че той, точно Исус, ще дойде и ще го убие с дъха на устата си. С едно духване ще го ликвидира. Добре, други въпроси има ли, брат Христо, заповядай. Ако има някой въпрос, нека да кажа, да го проверя. Е, там има един въпрос, ела, брат. Добър ден на всичките, пастор Галетич епитратва, малко ще ми чуем
думите. Така. Значи, преди време, значи, го кажа, аз съм от Италия, от Милано живея. Благодарение на Ивадор Ковачев, пастора, ви го познавате, предполагам, бях в затвора. Хубаво е човек да търси спасение, за покаяние най-късно. Най-големият престъпник може да бъде най-добрият човек. Важното да се покая и да следва Божия път, защото аз до миналата година, като някои затвора, бях по улицата, по София, по кофи, роби, къде ли не. Но не вярвам толкова, че има Господ, защото Господ може да бъде чрез всеки един от вас да бъде, да помогне, да удари му рано. И не можах да повярвам това, това, че има наистина добри хора. И нямам близки, да знал за подумовете, но това не е оправдание за мен, защото подадоха в други моменти ръка ми подадоха. И в момента там се лекувам в една болница, която е безплатна, аз нямам осигуровки, болен съм от спинт, пастора ми знае преди една година и нещо някога при него. И за което наблюдам на Бога, че съм по-добре вече от преди, значи равновесие не губа, как вече те хапчета да ги пия. И нека Бог по така да обхвана всички сърца за всеки един човек, за също за бездомници, за сираци, за инвалиди, защото има някаква надежда за всеки един човек, както ли Библията пише, че Бог има план за всеки един човек. Нека да не ги забравяме. Защото аз представям, както съм от Китай, аз не съм видял един бездомник, взима по улицата, някой да роби по блоките. Значи държавата си гледа интерес за всеки един човек. Мога да го кажа, както пастор отделя каза, това е много важен въпрос. Тя държавата си е хубава на място, но просто управляващите не знаят как да управляват. Затова, че пастор е чрез вас, много се моля. Нека да не забравим и за тези хора. Нека да се молиме. Да се молим и за... Защото всички сме Божи чрез да. Аз имах достатъчно време за това, но съзнавам много грешки и имам време да разсъждавам по кой път да тръгна. За напред в живота ми, защото живота е кратък. Ние да търсим покаяние на вярата, когато имаме нужда от Бога. Трябва да сме пътна до Бога, да гледаме сериозно напред, защото един нещо говорим за подкъпките и за грешките. Това искам да ви кажа. Пастор, бъдете живи. Добре, да, се молиме за такива. Амин. Човеци, брат Христо редовно предлага за сиромаси, за отхвърлени, за изоставени, за затворници, които са по затворите, Господ да ги докосне. Друго е, когато някой се моли за тях, Господ започва да действа. Как става? Нали? Пише, че ако Господ не те привлече към себе си, не можеш да повярваш. А как да те привлече, ако никой не се моли за този човек? Некой трябва да се моли за тия хора. И трябва да се загласяваме, защото това нещо, ето казвам ви сега нещо, което не трябва да го говоря, но един евангелски пастир, който е доктор по богословие, който е проповядвал 50 години и се качва на авона, нали и казва, на тайната вечера хляба е бил квасен. На тайната вечера хлеба е бил квасен и до мен стои една сестра, Тинка Галчев, и казва, за тая дума го свалям от амвон. И следващата седмица, следващата неделя го свалиха от амвона и го пратиха в затвора. И сега той е като мъченик, ама той, нито той признава, нито хората признават, че този човек от амвона го е свалил Господ. Защо? Само за едно нещо. А той 50 години е проповядвал. Хляба на тайната вечера е бил квасен. Исус е ял квасен хлеб. Не може Исус да яде квасен хлеб. Не може да яде квасен хлеб. Тримата евангелисти казват, настанаха дните на безквасните хлябове. Те ядат безквасен хляб. А Исус ще яде квасен хляб. И аз бех в Израел и ги питам, може ли по време на Пасхата да ядете квас? Какво говориш? Тук имаше един германец и продаваше, вика, квасни хлямове и те му запалиха фурната и му разрушиха това. Какво говориш? Едеш квасен хлям по време на Пасха. А сега, знаете, евангелски пастир взимат от магазина един хляб, преждат го и взимат причастие. И отслужват Господна вечер. За тая дума го свалям. И сега, когато той се разболя, и аз искам да отида да се моля за него, Господ ми казва, няма да се молиш за него. Няма да се молиш. Разберете го. Цял живот е говорил и е проповядвал. И затова те боли, когато некой се изсвърли и каже, ще бъде такъв, ще бъде инакъв, еди какво си, неща, които не са верни. Ние трябва да ги казваме от амвона, тук да се казват и да ни слушат. Доколко знам, брат Иво ще каже, 3200 души ни слушат.
около 3200. Нали? По интернет. Тия 3200 трябва да чуят. Трябва да чуят, че антихрист не е турчин. Не може да бъде турчин. Не и... какъв беше? Арабин. Не може. Защо той трябва да бъде от потомството на Иафет. Потомството на Иафет са Гога, Магога, Рост, Тувал. Това са неговите синове и синове и внуци. От тех ще дойде. А от тия, които ви изброявам, няма нито един арабин и нито един турчин. Затова трябва да говорим истината. А те, като чуят, да се замислят. Нали? Какво говорят? Ето. За да ни настроите сега срещу турци. Цел живот са ме настроивали срещу турци. Цел живот са ме настроивали срещу германци. Цел живот. От ученик ни вода там на филмите, такива и тия фрицове с автоматите настроени, избиват маса народ, палат къщи и ние сме настроени срещу германци. И аз бех намразил германци. И отивам в Германия и на гарата същите, с автоматите, посрещат ни и ни говорят нещо, говорят е, като говорят, говорят на висок глас като мене. И питам там този брат Васил, бай Васил, дето ни беше преводач и ни придържаваш. Бай Васил е това, защо ми се кара сега? Вика, бе, не ти се карва и пожелава ти приятно прекарване в Германия. Викам така да кажа, що ми се кара. И какво се оказа? Че са хора като нас. Намразих евреите. Намразих ги, защото срещу Израел. Нали, аз обичам евреите, не евреите, намразих арабите. Намразих арабите, защото обичам евреите, а те воюват против Израел. И Бог ме прати там при арабите. И какво се оказа, че те са хора като нас? Абсолютно същите като нас. И аз ги питам, вие що мразите евреите? Ма кой ги мрази, бе? Ма какво ме интересуват евреите? Ма кой ги мрази? Що воюват? Ама ти чуваш и за какво говориш, викам. Мобилизират те, товарят те на камионите и те пускат там в пустината, викат уния там са ти врагове, трепай. Те са ти врагове. Как си ги мразва евреите? И се оказа, че арабите не врагове. И оттам аз разбрах, че араби и евреи са братовчеди. Те са от един, те са от син. Както сме ние са сърбите. Както са сърби и какви беха там. Един сърбин го питат. Нали, кои републики беха тия? Сърбия и Хърватска. И го питат по телевизията, ами ти, във войната, като беше войната. Воюват с Хърватия. И ги питат, мразиш ли Хърватия? Той, как ще мразя Хърватите? Жена ми е Хърватка, вика. Моята жена е Хърватка. Настройват ги едни срещу други. Вие са ви врагове, тия са врагове. Избивайте. Какво е това? Това е духа на антихриста. Това не е Христовия дух. Обичайте враговете си, обичайте руснаците, обичайте американците. Защото има лоши американци, но има и добри американци, наши брати и сестри. Има лоши руснаци, но има и добри руснаци, наши брати и сестри в Русия. Имат сега. Вижте какво правят медиите. Украинците са добрите, а руснаците са лошите. Не го не усещате по телевизията. Има добри украинци, има и лоши украинци. Има добри руснаци, има и лоши руснаци. Аз не мога да се настроим върху една нация срещу една или срещу една етност. Сега да намразя арабите ми. Ето казвам ви, в Египет има 8-10 милиона мои брати и сестри, вярващи. В Сирия също. Наши брати и сестри. А ние да се настроиме срещу арабите и да ги мразим. Не може да ги мразим. Християнина не трябва да мрази въобще нито един човек. Нито и. Обичайте враговете си. Край. Казвам, брат. Та мислата ми е за основи на вярата. Това е, вяра, ти го спомена, Свето Евангелие от Йоанна, 3 глава, че ако не се, Господ говори, ако не се роди от вода и дух, не може да види Божието царство. И понеже аз така съм го приел това, което го проповядва, за вяра за спасение
и вяра за изцеление, и вяра за служение. А има и вяра за изцеление, но това друг. Да. За спасението Господ говори от вода и дух. Да. Водата, това е човек участва в водното кръщение. Аз го говоря, но ти ме коригира. Да, така. А пък духа, това е вече Божията намеса, който ражда това, дето било мъртво в мен, или заспало, или не знам какво е, за да се получи дух в мен, защото сега съм бил мъртъв в греха. И това е вяра за спасение. А пък другата вяра, кръщението Святия Дух, се извършва от Господ Исус Христос, както пише Словото. И за това нещо, дето тип някой път споменал там воля, има някои, които кръщават. Те не могат кръщават. Ние може се молим за да бъде кръстен някой Святия Дух, ако той иска и ако Бог реши, тогава ще го кръсти. Това мисълта ми е, че вода и дух, това е вярата за спасение, а вярата за служение е друга. Та, ако нещо бъркам, брате, допълни. Точно така, да. Човек е един човек, когато повярва, той ще стигне до новорождение. Когато повярва, че всичкото това писание, Новия Завет е истина, Божия Дух ще започне да работи в него. Как става това, ние не го знаем. Водното кръщение е необходимо, за да сключим завет с Бога. Ние, човек, който нема водно кръщение, той е вън от Божието семейство. Може много да вярва. Апостол Яков казва и бесовете вярват. Бесовете вярват, но те във Божието семейство не са. И затова е необходимо да се кръстим във вода, но необходимо да се родиме от дух. А това новорождение казва това, което говорихме с Васил по мирния договор. Едно по едно, където те има, да изповядаш греховете си и Бог да ти даде увереност, че са ти простени греховете. Всеки човек, на който са простени греховете, знае. Той го е усетил, той го е живял. Когато на мене Господ ми прости греховете, аз извиках с цяло гърло. Жив си, Господи! Жив си! Това е за спасение. Но за служението има нужда от кръщение със Святия Дух, което кръщение, за съжаление, се отвърля и от много православни богослови, и от много католици, и сега католиците го приемат, и от някои баптисти, методисти и така нататък. Но то е необходимо. Необходимо. Ако не беше необходимо, нямаше да ни каже Господ. Има около 30, аз не съм ги събрал, но около 22-3 събраха и в там, където Исус говори за и апостолите, това, евангелистите говорят за кръщение и Святия Дух. Нали, това са около 30 стихове в Новия Завет, които говорят за кръщение и Святия Дух. И как се намират маса богослови да ги изтрият и да ги махнат от Библията? Но не може да ги махнат. 12, 13, 14 глава, цялата 14 глава от първото послание към Коринтяни говори за кръщение и Святия Дух. Исус казва, не го казвам аз, и сега тая проповедничка там, дето излиза по интернет да говори, никъде в Библията не пишело, че нямало израза кръщение Святия Дух. Никъде нямало. А Исус каза на апостолите, не след много дни вие ще бъдете кръстени с Святия Дух. Има го, бе, госпожа, има го. Ама трябва да знаеш къде се намира. Има го. Първа глава, Деяния на апостол. Първа глава, не след много дни, от днес, вие ще бъдете кръстени Святия Дух. Бяха ли кръстени апостоли? Ми бяха. Бяха кръстени. Трябва ли да бъдат кръстени днешните суда? Трябва. Трябва да бъдат кръстени. Защото не е откритие на брат Христо, нали, това е истината, той просто е стигнал до този извод, че много богослови, доктор Тори казва, там има три неща, че новорождението е необходимо за спасение, а кръщението Святия Дух за служение. Без Святия Дух служението ви няма да бъде успешно. Вие може да си говорите колко си искате. Ако Святия Дух не докосне човека,
Няма да стане. Но ако Святия Дух и с тебе почва да е подготвен, с него стават нещо. Той човек му се минава през премеждия. Тия премеждия нещо му говорят. И когато ти му говориш, той те слуша. И може да те слуша цяла нощ. Докато ако говори само теория без помазанието на Святия Дух, няма успех. И затова България на това дереже. Защото кръщението със Святия Дух се отхвърля от маса християни, а тия, които са кръстени, са го занемарили и не се говори на езици, защото ще ли сме да ни помислят за луди. Ами да не те и без това ни смитат за луди. И без това считат, че ние не сме добре. Че ние не сме добре. Но не се молиме за дарба тълкование. А пише, който говори език, да се моли за дарба тълкование. Защото като има тълкование, където има тълкование, аз съм бил, нали, в такива събрания, знаете ли какво става там? Бог като заговори. Смразяваме се. Ние сме много на ти с Господ. Ама той като почне да говори, да ни изобличава един по един и виждаме какво представляваме. И тогава виждаме това действие. Нали? Затова трябва да има и да се молиме за такава дарба. Да има тълкователи. Да има тълкователи. Освен това, тайна е. Голяма тайна е говоренето на езици. Ние не знаем какво става. Нашия дух говори тайни на Бога. Ние не знаем. Ума ни не знае нищо, не разбира нищо. Но духа знае. Духа знае. Затова ви казвам, нали, аз съм го казвал това, че когато един мъж изневерява на жена си, жената не знае, че той е изневерил. Но нейният дух, духа на жената, знае, че мъжът е изневерил. Също е обратно и с жените. И те се чудат след това, защо мъжът и така се е променил, откакто тя му е изневерила. Ами, защото неговият дух знае, че ти си му изневерил. Духа знае. Той знае. А ума не знае, защото няма информация. Обаче, ако духа му даде тази информация, той вече има информация и знае. И той знае. И затова е необходим. Дарбите са абсолютно необходими за днешната църква. Иначе сме теоретици на християнството. Иначе сме теоретици. Разбира се, трябва да спазваме правилата. Не може да се говори в, нали, да гърмиме на езици всички, да говориме тук, а няма тълковател. Така пише, така казва апостол, ако няма тълковател, такива да говорят на себе си. Тихичко на себе си да говорят, а не да гърмат в църква. Но ако се дигне тълковател, да говорят един, двама, трима. Ето ние, аз съм сигурен, че това, което не съм съгласен с пастира и тримата пастири в Русе, в църквата 50-ната, но там има човек-тълковател. И когато някой заговори на език, той веднага почва и то се усеща силата и помазанието, защото няма излишна, там няма излишни думи. Както някой тълковател, може би, предполагам, при Бога няма може би, при Бога е да и не. Да и не. И вярвам, че този брат в Русе си има, Господ го употребява с тая дарба, макар че, за съжаление, пастирите са се хванали на тая лъжа и ние казваме, ама те са добри пастири, наистина, много са добри. Обаче проповядват, че Яков, Йосиф, Симеон и Юда ги е родила майката на Исус. И попадат под проклетия. И тия пастири пищат, че нощно време някой ги гази, мъча ги, тормози ги, мише ги тормози. Ама то е само едно нещо, а те са направили много хубави работи. Направили са, ама това едно нещо е отворило вратата на лукавия да ги гази, защото проповядат ерес, проповядат лъжа. Така и с тия братя, дето проповядат много добре, Бог ги употребява, стават изцеления, чрез кой друг брат беше някой, който също проповядва за братята на Исус. Ами, ето хората, които ще им каже Исус съдния ден. Не ви познавам. Ама в моето име ние се молихме и ти цели много хора. Така е. Ама вас не ви познавам. Защото вие казахте, че майка ми е родила още 5-6 души. Не ви познавам. Вие излъгахте народа. Вие излъгахте българския народ.
тия неща ги казваме между другото. Така че, брат Христо, в тия писания се промъкват неверни работи и тия неверни работи заквасват хората, заквасват ги и после Господ ще му търси и на него сметка. А тия, които виждат и не му казват, Бог ще ги пита, вие казахте ли му? Казахте ли му, че Антихрист не може да бъде нито турчин, нито арабин? Мен не му казах. Ей, защо не му казах? Ще ни пита нас. Добре, други въпроси, питайте, не се притеснявай. Другото нещо е, ако няма въпроси, да минаваме към... Вършете, какво е едно време? Понеже се дава видение, дава се откровение, дава се сънище. Сънище, да. Практическо правило как да изпитваме о какъв източник са, защото може според мен, мога да бъркам. Видение, откровение, ти духовни сън, може да са от Бога, Светия Дух, може да са от Нечист Дух, може да са и от нашия Дух. Да. Как практически аз търсих, търсих, намерил съм два стиха там, но пак ти да кажеш нещо от твоя опит. Ти го пишеш ли да как? Че се молиш на Господ Исус Христос и очакаш той ти от Бога. Откъдето и да са сънищата или виденията, трябва да им обърнем внимание. Откъдето и да са. Защото много хора, когато говори Господ, те казват, това е от света, това е човешки сън, човешко видение. Кога ще ни говори Господ? Господ ще ни ласкае ли? Ще каже ли Господ, Христо, ти си най-верният ми служител, теб те виждам бели дрехи и са вече крилати поничат. Това Божия Дух ли? Не. Христо, внимавай на себе си. И ще кажа, това. Ти нали знаеш, че си го правил? Знаеш, нали? И тогава ще знаеш, че това е от Бога. Че е от Бога? Защото той ще те изобличи. Но може Сатана също да те изобличи. Защото Сатана знае греховете ни. Сатана знае греховете ни. Нали той, за кой казваха там някакъв, отишъл да гони някакъв дух, някакъв демон, и духа в него казал, гониш ме, ама крадеш, ти си крадец, какво ме гониш? И той се оказал, че наистина е крадец. Откъде знае? Знае. Духа знае. И дявола знае, и Божия Дух знае. Но не всичко знае дявола. Не може да знае разговора на език между човека и Бог. Това е тайна. Там казва апостол Павел, това е говориш, когато говориш на език, говориш тайни на Бога. Тия тайни не може да ги знае никой, освен твоя дух и Бог. Тия тайни не ги знае никой. Затова е важно тая тайна да се употребява от човеците, да се говори на език, да се практикува говоренето на език. Съня или видението е от света. Извинайте, че тъга премеш да. Имаш видение, пред теб идва една гола жена. Това от Святия Дух ли? Ми явно от кой дух идва? Идва от блуднически дух. Идва от светския дух. По това ще познаваме, че Святия Дух ни изобличава. Той ни поправя, той ни коригира. Ако сме си отчаяни, той укрепва вярата. Ние ще усетим в духа си, че ни изобличава. Обаче, ако той ни изобличава, ние се закоравяваме. Един път ни изобличава, втори, трети, четвърти, пети, тогава той ще ни закорави и тогава става страшно. Тогава ще повярваме на лъжливите видения и откровения, защото Бог го допуска. Нали пише там? Понеже не повярваха на истината, Бог им прати дух на лъжа. И ние се чудиме защо. Ами защото един път, втори път, пети път Господ дава видение, откровение, предупреждава, ние не вярваме. И тогава ни праща дух на лъжа и ние вярваме. И какво означава това? Къде сме ние? На кого вярваме?
на лъжата, на духа на Антихриста. Затова е важно, когато идват тия откровения, видения, нали, на кого вярваме? Сравняваме ли всичко това с писанието? Писано ли е тук? Има ли го? Вярваме ли го? И затова ще ни поведе такъв дух на лъжа. Това идва за да повярват хората, че е турчин. И после да кажем, ама ние цел живот слушаш, цел живот слушаш, кого трябва да слушаш? Че трябва Исус да слуша и ти накрая вярваш на една лъжа. И после, защо ще повярвам? Защото много пъти ти е говорено, ти не си повярвал истина. Ти не си повярвал истина. И тогава идва дух на лъжа. И този дух на лъжа го праща Бог. За да повярваш на лъжата. За да може в съдния ден, когато те съди и да каже, Господи, ама аз не знаех. Не знаеш ли? Аз пет пъти предупредих ли те там да не ходиш? Предупредих ли те? Ама аз не знаех дали видението от Бога, или от мен, или от света, или от дявола. Ама, защото ти харесваше да отидеш там. Защо ти харесваше да отидеш там? Онзи ден говориме за един случай в живота на сестра ми. Баща ми имаше такъв обичай. Покани си приятелите в дома. И аз ги кана на имен ден или на рожден ден. Сядаме на масата, ядеме, пиеме, той ги черпи, добре дошли, прегръща ги, вие сте приятели, на приятели ми. И има такъв стих, приятела, забравял съм апричи мисля, не забравяй приятеля си и приятеля на баща ти. И баща ми ме е водил пък, е карал негови приятели дома и ми казал, това ми е приятел, той ми е приятел, той е, това са ми верни приятели. Ако аз закъсам нещо, потърси тия хора, те ще ти помогнат. Те са твои приятели. И след като си отидат моите приятели, той ми казва, този, не искам да те виждам. Не искам да дружиш с тия хора. А този, да ти бъдат приятели. Другите са фалшиви. Нали, той ги наблюдава, как дигат чашката, какво правят. И тия, за които баща ми каза, да не ми бъдат приятели, много скоро, ама много скоро, след като завършихме училище, измряха. Измряха, защото беха затънали в греха. Същата работа направи с сестра ми. Покани си, приятел. Тая. Съставя ще дружиш, тая няма да дружиш. Нали? Казвам го и сестра ми се обади. Оня ден и аз го разказвам, тя се обади по телефона и го потвърди пред Жоро и пред Пенируш, че това е така. Това момиче не искам да ходиш, не искам да те видам с това. Я и се ученич. Обаче тя не слуша. Казах ти с това момиче да не ходиш. Тя пак не слуша. С кой си дойде училище? Съседи клас. Казах с това момиче да не си идваш тук. И накрая баща ми, като ти отправя един шамар и тя полете там в антрето и го е запомнил за цял живот. Казах ли ти с това момиче да не ходиш? Казах. И сестра ми свидетелство, че след като завършили гимназия, наскоро след това, това момиче станала проститутка. Как я е преценил? Преценил ли? То си личи. То личи. И затова по същия начин Господ ни съветва. Не отивай там. Ние отиваме. Ние сме непослушни. Знаете, той е пример с една детска градина. Им донели много играчки. И в един ангел сложили една кутия от обувки, празна. И казали, деца, с всички тия играчки може да си играете, но тая кутия не я пипайте. Не отивайте при нея. И затварят вратата. Минава половин час, отварят вратата, всички деца са се натрупали на кутията и се отворили да видят кой има кутията. Това, дето им казват да не правят, те точно това правят. Спомням си за Теодор, бехме на Томи, сина му, още Самуил не беше се родил, бехме на, как се казваш това, на морето. Лозенец, там сме на квартира. И
Добренка поснах котлон, един котлон и каза: Теодоре, няма да пипаш котлона, защото тук сега ще вариме кафе и ще се изгориш. И ние сме под една лозница с Тоби, седиме там, но чухме, че тя каза на Теодор да не пипа котлон. И тя влезна там да вземе захар и кафе и по едно време Теодор: Аааа! Пипна и тук му се надух. Майка му каза: тук не е да пипа, се той отива нарочно да го пипне. И ние сме такива. Не го прави това, ние го правим. И Господ ни знае какво да ни прави. Търпи ни. Търпи ни, търпи ни, даване, откровение, видение, стой на страна от този човек. Той човек е антихрист. Ама чакай, аз не знам, той е много добър. Знам, че е добър. Господ знае, че е добър. И затова тия откровения трябва да се молиме Бог да ни даде дарба знание и дарба мъдрост. Когато се даде знание от Бога, то е светлина. То ти отваря очите и ти виждаш какво става. Ти виждаш, хората са заслепени и християни са заслепени и се блъскат и отиват некъде, където не трябва. И ако им кажеш, те скачат. Ето. От Бога ли е? Преди много години аз сънувам сън. Сънувам, че съм седнал до една чешма под една лозница, лозницата с големи гроздове, такива нависнали, аз седа. И по пътеката идва един брат пастир. И аз чувам: кажи му да не пипат парите, които се предлагат на църквата, защото чрез тия пари ще влезне голямо зло в църквата. И аз отивам на другия ден и му казвам. Той казва: ела, седни на първия ред, хората са напуснали. Повтори го. Викам, ще те го повторя 10 пъти. Защото той мисли, че като го повторя ще объркам, нали, и че аз съм си го измислил. И му го повтарям един-два пъти и накрая той казва: ти откъде знаеш за тия пари? Викам, аз не знам за никакви пари, но предлагат ви пари, които като влезна църквата, ще влезне голямо зло в църквата. Не ги пипайте. Той се качи на бона и казва. А между другото, забравих да ви кажа, ако не те послуша, ще умре. И аз му казвам: това чувам, това ти казвам. Качи се на бона. Дошъл тук един да ме плаши, че аз ще умра, но аз съм още жив. Какво значи това? Значи, вземаха пари. Вземаха. И знаете какви пари са? Тия пари са били белезани от Швеция и са ги пратени тук в Пересатан църква и изловиха всички пастири и ги набутаха в затвор. От Бога ли беше съня? А мен ми извика канцеларията да ме съветва. И каза: сега, ти не разбираш, брат Петре. И сега ми се обаждат по телефона и ме питат: верно ли, брат Петър, че новия завет започва от Деяния на апостоли? Ма нема бе, новия завет пише новия завет от раждането на Господ Исус Христос. Нека ме чуе той брат там от Благоевград. Пастир на 50-та църква е казал: новия завет започва от Деяния на апостоли. Абе, брате, тук пише нов завет на Господ Исус. Не, не, това нов завет са го служили, вика, човечите. Тия човеки са го служили, това не е от Бога. Същото ми говорят и на мен. Новия завет, вика, видения, откровения, всичко това е спряло. И съм добре ден. Йосиф сънува сън. Вземи жена си, наченотото е от Святия Дух. Вземи жената и детето, беги в Египет. Вземи жената и детето, върни се, защото тия, които търсиха живота ми, идват. Това нова, нови ли стари? Това вика е Стария Завет. Викам, как ще е Стария Завет? Какво говорите, бе? Вика, това е Стария Завет, бе, брат Петър. Добре, вика. Апостол Петър вижда видение, плащаница. Петър е заколияш с различни четвереноги, нечисти живот. Никога, Господи, нищо нечисто не е влизало в устата.
Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не читаш. Това Стария Завет ли или от Новия Завет? Апостол Павел вижда един македонец, го вика, ела да ни помогнеш. Апостол Йоан вижда целото откровение. В кой завет са? И тогава един от пастерите, Царство Небесно, наскоро след нашия разговор, той внезапно почина. Абе, ти за къв се виши, бе? Ти да не си въобразил, че си апостол. Какво ще сравя с апостол? Чакай, бе, аз те питам. Това от Стария Завет ли от Новия Завет? Е, кога ни харесвате от Бога и кога не? Когато ни казват, не пипай парите, ние си мислиме, че не е от Бога, защото трябва да приберем парите. Защото разсъждаваме така, това са пари дадени за църква, как няма да ги пипаме? Как няма да ги пипаме? Аз също съм бил изпитван. Идва един обладан дома и слага пари на масата и казва, тия пари са за Божието дело. И аз чувам, не пипай парите, не пипай парите, не чисти се. И аз викам, вземи си парите, прибирай ги, няма да ти пипна парите. Идва една сестра за Божието дело. Как ги спечели? Еми аз какво да вика, на магистралата, там, проституира по магистралата с турци араби и носи печели, жената и носи за Божието дело. И да не казвам къде ги е дала в една църква и църквата после идват пастирица карат с мене. Ти защо си казал на оная сестра? Викам, никаква сестра не е, тя е проститутка. Как така? Ами ти така. Така, и тя ми носи тия пари от това. И пропадна им делото. Църквата им пропадна. Разбираме ли кога е от Бога? Много добре разбираме. Но интереса. Дали имаме интерес тия пари да ги вземем или да не ги взимам? И така, има сънища, които са свързани с нашите преживявания, които през дена сме преживяли. Гледали сме някакъв филм или нещо друго и то продължава в съня ни разни нереални, необясними, безсмислени. Моята леля на баща ми, сестра, казваш, когато един сън не е за вразумяване, кажи му да си ходи заедно с нощта. Кажи му на сънът, заминай си заедно с нощта. А това нещо го пише и некъде в Библията. Когато един сън не е за вразумяване, не му обръщай внимание. Когато не е за вразумяване, кога един сън е? Когато Господ ни говори и ни предупреждава. Опомни се, свести се, не пий. Не преяждай, моли се, ходи на църква. Може ли Святия Дух да ти каже ходи на църква? Ами нема да ти каже, той ще ти каже, бегай, не дай да ходиш на църква. Не дай да четеш, стига си го чел това Слово Божие. Не дай да четеш. Така че много добре знаеме, а аз те разбирам, брат Христо, защото ти искаш да кажеш, нали, да попитаме Святия Дух и той ще ни каже, той е сън от Бога ли или не от Бога. И като попитаме, мислиме, че питаме Святия Дух и лукавия Дух ще дойде и ще ни каже, ма разбира се, че това е сън от Бога. И ще ни излъчи. Това ще стане. Защото ние си мислиме, че Святия Дух ни е слуга и той може да го използваме всека минута да го питаме и постоянно ми се обаждат по телефона. От Бургас, от Варна, от Бъгла. Питай и Святия Дух дали да се ожена за това момиче. Но викам, Свят, аз не съм врачка, бе, братко. Аз не съм врачка. Обичаш ли го това момиче? Еми не знам. Еми щом не знаеш, не се жени. Не се жени, щом не го обичаш, щом... Ама то всичко си има. Нали, това момче всичко си има и като си има всичко и утре стане един пияница и те би и те тормози, това всичко ще струва ли нещо? Нищо няма да струва. Нищо няма да струва. Какво трябва да правим? Изпитвайте духовете.
изпитвайте тия неща. Когато един тълкува, другите да разсъждават. Когато един пророкува, другите да разсъждават. Как Господ ще ни проговори, как ще ни проговори да разберем дали това видение или това тълкуване от Бога? Той ще ни отговори чрез Слово Божие. Той ще ни припомни некой стих от Писание, който показва, че това не е от Бога. Некой стих от Писанието, който противоречи на това, на това откровение. Противоречи на това видение. Нали? Ето, като пример ви казвам. Дарбите са, а виденията са за Стария Завет. И веднага Святия Дух ми припомня. А Петър, апостол Павел, апостол Йоан, а откровението от Стария Завет. Не са от Стария Завет. Ето ти едно твърдение, което е фалшиво. И когато ние разсъждаваме, Святия Дух ни говори как? Чрез Божието Слово. Той ни цитира стихове, защото Исус го казва, не го казвам аз. Святия Дух ще ви припомни всичко, що съм ви говорил. Той ще ни припомни какво Исус е говорил. Не какво Антихриста е говорил. Не какво фарисеите са говорили. Не какво Пилат е говорил. А ще ни припомни всичко, каквото Исус е говорил. И тогава не може да се... не може да, да сгрешиме. А ако питаме и ни води някакъв лъжлив дух, това от Бога ли? Той ще каже, ми от Бога. От Бога. Разбирате ли какво ви говоря? Защото много хора са били заблудени така. Защото искат, православните, пак го казват. Нямам нищо против това да почитат светиите, света Богородица, нали? Всички свети. Но не могат да ги призовават да ме чуят. Не може да вика света Богородица, ела тук да ми се явиш. Кой си ти? Или свети апостол Павле, ела тук да ми кажеш еди какво си. Ма кой си ти да викаш велики апостол да ти се яви на тебе, лично на тебе и да ти говори? Ще ти се яви лъжлив дух. И той ще каже, аз съм апостол Павел, кой искаш? И ще те поведе и ти ще тръгнеш и отиваш в... Къде отиваш? В спиритизма. Отиваш в окултизма. Там отиваш в окултизъм. Нали, оне път ви казах. Ванга е ръководил Йоан Кръстител. Как Йоан Кръстител ще занимава с Ванга? Главчен го ръководи пророк Илия. Но как ще го ръководи пророк Илия? Ще дойде пророк Илия от небето и ще го говори главчен да го ръководи. Това е жив окултизъм. Не може да призоваваме свети, апостоли, света Богородица, не може да ги викаме, да ги призоваваме. Разберете, това е окултизъм. Но сме задължени да ги почитаме и да ги уважаваме. А то е различно от това да ги викам. Ела, апостол Павле, помогни ми на мене, защото имам еди какъв си проблем. И той трябва да дойде. Нема да дойде. Нема да дойде. Това е истина. Добре, брат Христо, не си удовлетворен, ама кажи сега. Е, добре, ти имаме петър. Ще го допълни друг път, но споковете, трябва да го пресмисля. Преосмислите и споделяйте ги тия неща, защото като видиш едно откровение или едно видение за църква, казвайте го, не го премълчавайте. Аз ще ви кажа, аз съм виновен за една, сега Димчо каза, не си виновен. Аз сънувах една сутрин, кажи на Димчо, води му се по телефона, че днеска, ако не внимава, ще катастрофира. И аз му се обаждам в 3 часа следове. И му казвам, абе забравих, тая сутрин сънувах сън, в който чух глас от небето, кажи на Димчо, че ако не внимава, ще катастрофира. И той каза, ами аз вече катастрофирах. Кой е виновен? Аз съм виновен. И сега Димчо казва, ти да беше ми го казал, аз пак ще да катастрофирам. Но не е така, бе, Димчо. Аз пак ще ги да катастрофирам. Не е така. Щеше да се замислиш. А като се замислиш, не, защото той там е кара с голема скорост тук под моста, нали, как се казва, та, дето идваме отгоре от към, от към вас, Нежана, оттам надолу това е улица. Остава на авиацията? Не, не, не. Тук от, отгоре от вас, тук надолу тая, това е булевар. Нали минават, едни минават отдолу под Борис Първи, едни отгоре.
Той минал отдолу и карал с той отгоре. А отгоре е имало задърстване. Набил е спирачките, като видел колите, но се е ударил там и всичко е помогнал. И аз съм виновен. Когато ни се каже, кажи, найди кой си, иди му кажи. Иди му кажи, защото Бог казва в Езекиил, виждаш опасността и предупреждаваш. И онзи, ако не те послушаш, ще умре за греховете си. Но ти си избавил душата си. Но ако те послушат, спасил е душата си. Но ако не му кажеш, он ще умре заради греховете си, но кръвта му ще изискам от твоята глава. И по нея искаме, дай ни дарва пророчество. Ма той ще ни даде и като почне да ни казва, предупреди Цецка, предупреди Розалия, предупреди Петър Велев, за теб ти е неудобно да кажеш на Петър Велев, нема да го кажеш, аз си чупа главата и после какво става? Отговараш. Отговараш с живота си, с душата. Затова искаме дарби, ама да бъдем послушни на Святия Дух. Казваш го, каквото и да виждаш, за мен е видение, откровение, казваш го, не се интересуваш. Ако от Бога, нали, ще разсъдим и аз ще промисля. Ето казах ти примера с Петър Велев да не псува. И аз бех сигурно, готов съм да се кълна, защото не си спомням да съм псувал. А той казва, ето, проповедника псува. А аз съм псувал с устата на моите колеги. И Господ ни изобличава за такива, за такива грехове, които читаме, че не са грехове, а те са грехове. И аз мисля, не от Бога, и съм готов. Това не е от Бога, не ми говори, не е верно. Аз се оказа, че е верно. Аз се оказа, че е верно. Затова не бързайте да кажете, това не е от Бога, това не е така. И чакайте, молете се, изследвайте, разсъждавайте и Господ ще ни проговори. Добре, има ли други въпроси? Защото закъсняваме, да? Ами да се молиме за тази конференция или събрание в НДК. Те са там, някои брати и сестри, Господ да ги благослови, да ги опази. Идват много различни проповедници от целия свят, ако носят здравото учение. Пак ви питам, ако има такава сестра, аз мислях да кажа на сестра Мара, търсеше работа. Обаче 24 часа, кой ще изтърпи 24 часа? Кой е този човек и тази жена, които 24 часа Любомила и майка й вземаха да гледат една такава жена? Как се казваш? Елена, Ленчето ли беше? Баба е Елена Плодина, да. Нали вие гледахте една 95 годишна жена? Двадесет и четири часа, ама те си сменяват ту майка и ту тя, ту си срами отиваш един помогат други. И тая жена лежеше на легло, 99 годишна, срещу договор да тя беше останала сама, всички нейни родини са заминали и срещу договор, нали, за апартамента, гледане за апартамента. И тия хора, аз съм също ходил там, нали, да се моля за нея, как Аленче, казва, искам компот от джанки. И намира се компот от джанки и носи. Искам портокали, ето портокали. Искам едикос, носи се това, което трябва. Гледаха я, премина си апартамента, 4 стана апартамент го вземаха, но я гледаха 24 часа в денонощ. Ама сам човек не може. Не е възможно 24 часа да стоиш при болни. Защото някой болни 24 часа може да си е болен, нали? И ти трябва да стоиш при него. Но те ще се разберат, ако има такъв някоя сестра, която иска да заплата е 1000 лева на месец, но 24 часа не знам кой може да устои.
И извиках към Господа и Той отговори на молитвата ми, брат Дердин. Бог да те благослови, брат Дердине. Бъди благословен. Да се помолим за Доротея, Господ да я докосне и да й даде сили да учи, да спре цигари. Да се помолим и за сестра Ценка. Болна е, вероятно, от грип и висока температура. Господ да й даде здраве. Амин. Нека се молим за Ценка и Боромира. Нали и тая Ценка, Боромир? Да. Да се молим на нейния внук на Ценка, иска да заминава за Испания или къде искаше да замине? Казвам го не за да сплаша хората, но такива са резултатите. Замина един брат от един пелин за Холандия, оттам се върна хомосексуалист. Замина друг за Испания и оттам се върна хомосексуалист. Разбирате ли какво става? Разврат. Разбира се, не всички. Ама там отиват, ето това момче, тук беше брат Иван, казва, няма да бъде изцелен, защото е походил Святия Дух. Той е бил вярващ човек. И отишъл да живее в общежитие на травестити, такива, които се правят на жени, мъже, които се правят на... И оттам са го нападнали на качули, са го бесовете, походил е Святия Дух, рева тук като лъв, молихме се, но брат Иван казва, няма да бъде освободен. Походил е Святия Дух. Похулил е Святия Дух. Затова, Кристин, да си направи сметка. Те си мислят там сега торби с пари ги чакат в Испания, в Холандия, няма проблем, има живот. Нека да се молиме за мъжът ми Господ да помогне. Знае, нека Господ да прости греховете и да се върне при нас най-скоро време. Нека Господ да го пази Господ. Друга една сестра замина за Холандия и се върна от там и няма изцеление, няма изцеление, няма изцеление. Натрупала разни литература, когато изгори литературата, Господ е изцери. Но тя изповяда, че там, в Холандия, е станала проститутка. Християнка заминава за Холандия, става проститутка, я начуварат бесовете и обладават и тя не може да си намери место. Но слава Богу, Господ я освободи и цари, когато изповяда и когато послуша. За брат Георги, за здраве, настинал е. Господ да смири за брат Георги. Да се помолиме на Господ за благослови брат Коста и семейството му с мир, радост и любов. Господ да ги утвърждава във вярата и прибавя според нуждите им. Амин. Брати и сестри, моля ви, нека да се помолиме за правнучето ми Коцето, на 5 месеца е. Сестра в Господ. Коцето. За Николай Господ да го утвърждава във вярата, също любов към Бога и ближния и освободи от притеснението. Също да го изцери от гастритните проблеми. Амин, сестра Цветан. Брати и сестри, от дълго време имам проблеми с съня. Часове не мога да заспя. А ако заспя за малко, събуждам се и пак с часове не заспивам. Имам и често главоболие. През нощта ставам по 3 до 5 пъти. 2-3 пъти. Моля за Божията милост, сестра Здравка. Здравка.
брат Петър Боргов, покойният, казваш. Чете такива бележки и казва. С мен се случва същото. Не мога да спа по цели нощи. Ставам, взимам Библията, чета и ми се доспи и лягам и заспивам. Сестра Здравке, взимай Библията, нищо, че е нощно време, не гледай, че това ще ти светят прозорците. Взимай Библията, почва да четеш през нощта и че видиш как ще заспиш. Защото дявола ще те накара да те приспи, за да не четеш толкова много. Но ние ще се молим. Брата и сестри, да се помолиме за сестра Берка. Има херния. Преди повече от година се е оперирали и не е добре. Повече от месец корема се издува като футболна топка. Опасва я. Има силни болки, има и апетит. Няма апетит, повръща. Тя е отчаяна, но нашия Господ, лекар Исус Христос, Господ да се смири, може да й помогне. Амин, сестра, в Господа обърни. Така, да се помолим за сестра Здравка, за сестра Верка, да се помолим за зет ми Димитър за работа и ако ще Бог да изцели нервите му, да стане по-спокоен. Амин. Здрав. Добре. Не, това са бележките. Ако има някой да прослави Бога, ако пък има някой да предложи друга нужда, аз предлагам Юли от Благоевград да се молиме за това момче. Между нас е брат Ради, сестра Иванка. Също ще се молиме за тях, Господ да ги благослови и помилва, да укрепи здравето, силите им. И ще се молиме за всеки един от нас, Господ да ни е на помощ, да можем да устояваме. Има ли някой да прослави Бог? Няма. Да предложи нужда. Кажи, Лора. Да, на първия път каза, че заведението за кучета, че със словото изобличава на хората, дето не трябва да го ползва на този начин. Аз повярвам, че съм правил. За тебе да си му. Ела, ела, по-близо. По-близо, не те чувам. Но когато Панчо видя за нас кучета, нали ти каза, че... Кой? Панчо, видя кучета, когато си миналя. Да. Ти каза, че това може да значи, че се хапваме, като казваме словото, нали, на Бога, а как го ползваме да се хапваме. И аз казвам, че такова си... добре, ти хапете ли сте с майката? И аз това съм го правил. Иначе да се молим да не го правя повече и съжалявам. Ама нема спирате да се хапете, нема да се молиме Господи да не се хапем. Тук идват някои сестри и викат, брат Петре, на Количев на Амон. Да се молиме, брат Количев, Бог да ми подари смирение. Той каже, смири се, не смири се, какво да ти подарява смирение? Но спрете да се хапете двете, защото ще се почне Господ да ви шамаросва. Не дейте да, защото ти искаш да бъде твоята воля, тя иска да бъде нейната воля. Обаче ти трябва да се покоряваш. Какво ти каже майка ти? Да, майко, да, майко, да, майко. Ама тя не е права. Нищо, че не е права. Ти пак се покори. Точно когато не е права, ще видиш, че е права и е за твое добро. Ако се покориш, не се очудвайте. И за двете не се очудвайте, защото е такова време. Масово явление. Обаждат ми се по телефона сестри. Не ги слушат дъщерите им. Не ги слушат майките им. Постоянно се карат и се препират. И то пише майка срещу дъщеря, снаха срещу свекърва, его това време е дошло. Баща срещу синове, синове срещу бащата. Казвам ви го, това всеки ден се случва. Какво трябва да направим? Дошло е такова време, когато дявол настройва децата срещу родители.
И Дейвид Уилкерсън казва, последно време децата ще възстанат срещу родителите и ще ги бият и ще ги убиват. Но той не го казва Дейвид Уилкерсън, Исус го казва, че в последно време децата ще настръхнат срещу родителите. Защо ще настръхнат? Защото искат да бъде техната воля. Децата искат да бъдат техната воля. Един мой колега, Никола Чолаков, казваше, имало е време, когато е имало матриархат. Тогава жените са командвали. След това е патриархат, а сега е детерархат. Каквото кажат децата, това е. И сакън, ако я пипнеш, защита на децата. Защита на децата от семейен тормоз. Който е баща и тая майка, която безпричинно ще почне да си тормози и детето, и да го тормози, и да го измъчи. Но имайте преди, че такъв дух идва. Такъв дух, това е духа на Антихриста, раздели младей. Родители срещу деца, деца срещу родители. И затова старайте се, едни други, да не се наранявате, да не се обиждате, да не се укорявате. И тогава нещата ще върват. Да не се укорявате, защото всички грешими. И майките грешат, и децата грешат, и дъщерите грешат. И бащите грешат, и синовете грешат. Но едни други да не се укоряват. И тогава нещата ще тръгват. Ако не се укоряваме едни други. А бъдеме милостиви и снисходителни към грешките на дъщери, на синове, на бащи, на майки. Снисходителни към грешки, защото всички грешим. Така, ние ще се молим за Лора и за Емилия, Господ да им даде сили да надвият себе си, да победат себе си. Добре. Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, идваме при Тебе. В името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син и Те молим, Отче, свати и праведни, помилвай ни, погледни на нас през кръвта на Исус и помилвай ни и благослови ни и утеши ни и цари ни и укрепи ни, утвърди ни във вярата. Молиме Ти тези бележки да ги приемеш като писмени молби на моите брати и сестри, които предлагат своите нужди и да отговориш според Твоята воля и според Твоята голяма милост и жалост към човеците, които страдат. Помилвай тези души и цари ги, Господи. Молиме Те за Ценка и Цария от грипа и освободия. Молиме Те за Иванка и за брат Ради. Благослови ги, помилвай ги, укрепи здравето и премахни стомашните болки и страдания. Молиме Те за сестра Здравка и за сестра Верка. Молиме Те и цари тази наша сестра, не знаеме каква е причината, какво е това поддуване на коремната област, но Ти си мощен и силен да го премахнеш. Молиме Те, Господи, за тази нужда, за тази жена, която има нужда 90 и колко години от гледане, да се намери подходяща сестра, която да се грижи за нея. Молиме Те, Господи, да се смириш над Доротея и да й дадеш желание да чете, да се учи. Помогни, Господи, помогни да започне от начало и така като научава някои неща, тя самата ще започне да чувства удовлетворение, че е научила някои неща. Но Те молиме да й помогнеш, да й дадеш сила да захвърли цигарите. Да не се трови. Тя е младо момиче и тия цигари, тоя дим уврежда тялото и един ден ще съжалява. Ние Те молиме сега да й помогнеш, сега да й дадеш сили да остави цигарите и да ги захвърли. Молиме Те за брат Гергин, да го изцериш съвършенно. Молиме Те, Господи, една сестра е дала тук, без да си пише името, да се молиме за нейния съпруг, да му дадеш сили, да го освободиш, Господи,
от всичко това, което му пречи да е по-внимателен към семейството и да се върне в семейството, защото той някъде, доколкото разбирам от бележката, е напуснал този дом. Помогли му да се свести, да се опомни и да се върне в дома си. Смили се на този човек. Мир дай в душата му, Господи, и здраве на тялото. Молиме те за брат Георги, който има нужда от здраве. Той е настинал. Молиме те да го изцериш, ако това е грип, да умъртвиш грипните бактерии и вируси и той да бъде изцерен и възстановен. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме те за Николай. Господи, освободи го от тая прекалена срамежливост. Утвърди го във вярата, в любовта му към Бога, също и към ближния. Молиме те също така да разрешиш и здравословните му проблеми. Мили се за брат Николай, укрепи го във вярата. Молиме те за това детенце на 5 месеца, котцето, което има проблеми и те молиме да го изцериш и да му помогнеш. Молиме те също така за брат Коста и семейството му в Германия, за мир и радост в дома му, да ги усъвършенстваш във вярата. Молиме те, Господи, за брат Георги в Финландия, да го благословиш него и да го опазиш. За брат Йордан в Швеция, да го благословиш, да го опазиш от всякакво зло. Молиме те, Господи, за брат Виктор в Германия. Молиме те за брат Валерий и тримата му синове и Юра, също в Германия. Молиме те и за други брати и сестри, които са в Германия, които не ги знаем. Молиме те за брат Иван и сестра Цвета в Германия. Благослови ги тех и семейството и детенцето им. Пази ги от всяко зло. Молиме те за брат Петко и родителите му и сестра му в Англия. Опази ги, Господи, от всяка измама и заблуда на лукавия. Пази ги да са живи и здрави. Господи, смили се за Сашка и сестра и в Канада, за Яни в Канада, благослови тех и домовете им и семействата им. Молиме те, Господи, и за други брати и сестри, за брат Методи и двете му дъщери в Съединените щати, за сестра Мария Штурм в Германия, за децата й. Благослови всички наши брати и сестри, които са пръснати по лицето на целия свят. Молиме те за братята и сестрите в Египет, в Сирия, в Русия, в Украина, нашите брати и сестри. Господи, укрепи здравето и силите им, вярата им, придай им вяра. Пази ги, Господи, да не ги настройвате ни срещу други. Християни, украинци да не мразят християни, руснаци, християни, руснаци да не мразят християни, украинци, защото са братя, братя и сестри. Ние те молиме, Господи, да им помагаш и да се молят и те, и да спре тая омраза и вражда между тия два велики народа. Благослови нашите брати и сестри в Израел. Молиме те за Хилда, Алма и Осип в Израел. И цели го този човек, и цели ръката и крака му и говора му. Благодариме ти, Господи, за Таня и те молиме, Таня, да и целиш съвършенно и крака и ръката и благодариме ти за майки, че си я изцерил и си я освободил и от това безсъние. Ние те молиме за тази сестра, която страда от безсъни, сестра Здравка. Помогни, Господи, и дай мирен и спокоен сън, да спи спокойно и той, който я смущава, да бъде отстранен от нея. Благослови, Господи, целият дом и род, сина й, зети, Димитър. Благослови дъщеря и внуците й, Господи, помилвай ги. Молиме те за сестра Розалия и нейния проблем с
мъжът Васил и цари го тая коварна болест. Ти си мощен и силен да го изцариш, да изцариш тялото му и да спасиш душата му. Молиме ти за Цветанка от Русе, която е дошла на лечение тук, Господи, молиме ти ти да поемеш това лечение и да бъде извършено съвършено и да я опазиш от лъжливи лекарства, от фалшиви билки и лекарства, които да не навредат, защото си ни обещал, че ще изпиеме нещо смъртоносно и то няма да ни навреди. Молиме те, Господи, да се смилиш за Стоянка, за Снежана, за другите сестри, които са в утеснение, за Лора и Емилия. Благослови ги, молиме те за Емилия и Кристина, тия две твои дъщери, които са хванати, пленени от дух на шизофрения. Молиме те, поведи ги към пълно развързване, освобождение и царение. Молиме те за Емилия от Доброславци и за нейната дъщеря и внуци, за сина и семейството, за мъжа и за Вили Стоянова и нейния дом. Благослови ги, помилвай ги. Молиме те, Господи, за нашия брат Юли. Укрепи здравето и силите му и дай мир в душата му и да пази вярата си, да не се разкрива пред хората, за да не бъде прострелван от противника. Мъдрост му дай, Господи, и желание да чете повече Словото ти, за да заякне чрез духовното мляко. Молиме те за брат Енчо Тодоров, Господи, от време на време пуска нещо, което не е библейско и затова ние те молиме да го да му говориш директно с този фалшив антихрист, да не става проводник на лъжливи учения и предположения. Ние те благодарим за това списание, което се пръски цяла България и се насърчават християните, но лукавия се старае чрез него да прокарва някои фалшиви учения, за да може да ни отклони от пътя на вярата. А всяко отклонение води в погибел. Защото така е писано в писанието, които се отклониха, отклониха се в погибел. Ние не желаем да се отклоним, а искаме да вярваме на пълното и чисто Евангелие. Слава да бъде на името, да и на истинското благовестие, без заобикалки. Молиме те, Господи, да благослови всички наши брати и сестри, които са по затворите, ония, които ровят по кофите, Господи, и са закъсали, молиме те да промислиш нашите управници, особено ония, които разполагат с милиарди и се чудят какво да правят, в какви забавления да се развличат, а техните братя българи, граждани на България, гладуват. Молиме те да благословиш църквите си в България, да се проповядва пълното и чисто Христово Евангелие. Молиме те, Господи, да благословиш домовете на ония, които проповядват и да ги пазиш от лукавия, да ги пазиш от лъже братя, лъже христи, антихристи. Господи, моля те, не допускай да се промъкват в църквите в България лъже учители и лъже христи, които се маскират под формата на благодетели. Ние те молиме да опазиш страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия. Опази България, Господи! И ако сме определени за наказание, защото е писано, че всичко това е градушки, наводнения и земетрес е определено за наказание на някой народ, ние те молиме да няма жертви в България. Каквото и да се случва, да няма жертви, да няма загинали. Слава да бъде на името ти, благодарим ти. Благослови домовете ни, благослови родовете ни, благослови враговете ни, благослови ония, които не разбират какво говорят, когато хулят дармите на Святия Дух. Молиме ти да докоснеш и ония, които проповядват изкривени Евангелие, изкривени учения,
и отклоняват Твоите деца наляво и надясно. Бъди с нас и сега те молиме за това богослужение в НДК-то да бъде с помазание, да го защитиш от лъжехристи, от антехристи, от лъжепророци. Господи, действай със сила между Своя народ. Благослови ни, помилуй ни, бъди с нас, ръководи ни. Господи, молиме Те за малката Елеонора да й даваш здраве и сили. Тя е сираче, Господи, а Ти си баща на сираците и затова Те молиме да се моли за нея и за баба й и да откриеш баща й където иде и да го намериш, да го доведеш до спасително покаяние, да спаси душата му. Господи, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни и пази ни. Бъди с нас, Господи, и нашите брати и сестри по целия свят. Молиме Те за братите и сестрите в Стара Загора. Молиме Те за Лиляна в Димитровград. Съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Молиме Те за братята Станко и Валя в Дупница и църквата в Дупница. Благослови ги да държат здравото учение. Благослови братите и сестрите в Русе, в Балчик, в Добрич, в Варна, в Бургас. Господи, не знам, ето тази нощ чух. Вярвам, че това е Твоя глас, ще те потърсят от Бургас. И вярвам, че Ти ще разрешиш проблема и нуждата на тези брати или сестри от Бургас. Но ние не знаеме кои са и какви са, но Те молиме за тях. Посети ги свише отгоре. Ако са болни, цели ги. Ако са объркани, оправи ги да се опомнат и да се свестат. Господи, помилвай нашите брати и сестри в Бургас. Слава да бъде на името Ти. Благослови нашите управници. Господи, по-малко да ламтят, защото и целият свят да спечелят, ако загубят душите си, нищо няма да ги ползва. Молиме Те за вероучение в църквите, за вероучение в училище, но Те молиме за вярващи учители по вероучение. Не допускай антихристи да бъдат назначени за учители по вероучение в училищата и така да заквасат децата с опасен фарисейски квас. Молиме Те този опасен фарисейски квас да го чистиш от църквите, да го чистиш от училищата, да го чистиш от Народното събрание, да го чистиш от Министерския съвет. Всяко лицемерие и фарисейщина да бъдат изкоренени от България. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи на силите. Сега Те молиме, благослови и помилвай всички ония, които са насилвани от лукавия. Ти обикаляше Галилея, Юдея и освобождаваше насилваните от дявола. Молиме Те да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш. Господи, има много наши брати и сестри, които са докоснати от този дявол, наречен грип. И са болни, и са с висока температура по болничните легла, по домовете. Посети ги свише отгоре, Душе Святи, изпълни ги и затопли ги. И очисти ги от това заболяване. Ако са ти съгрешили, прости греховете им и цари телата им. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ги въвежда в изкушение, но и върви нас в лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин.
Княг благодари Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същи с Отца, и чрез Когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек. И да расна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството ни ще има край и в Духа Святи Господа живоговящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклоняме и го славиме на радност от Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за тези дрехи, които символизират телата на наши брати и сестри, които са болни или са в утеснение. Ти си казал, че всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата и всичко се освещава в Божия дом чрез Оня, който го обитава, а този, който обитава е Святия Божи Дух. И затова Те молиме, Святи Душе, освети тези дрехи. В името на Исус Те молим, освети тези дрехи. Освети болните, когато бъдат поставени тези дрехи върху телата им. И мини от темето на главите им до пръстите на краката им и изцери душите им, духовете им и телата им. И сега в името на Отца, Син и Святия Дух ви заповядвам болестни духове, които измъчвате наши брати и сестри, в името на живия възкръснал Господ Исус Христос, когато тези дрехи бъдат поставени върху телата им, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, в името ни. Амин. Така, ако има нещо видено откровение, може да ви изповядате. За грипа. Да. Веже и миналата година, а и на теб сега, че грипа е демон, ти го спомена. Аз го чувам това, грипа е демон. И си мисля, аз примерно, като аз го чувствам, като ми идва така, моля се Господи да ми прости греховете, и след това го гоня, да се маха, защото съм Божия чад. Поразява и млади и стари, защото старите за греховете, а младите заради греховете на родители и на родини. Господ допуска тия наказания, защото народа не се кае. Вижте какво става България в момента. Кукерите от 200 селища ни казаха в Перник се събират езически обичаи, традиции, крещат, викат, гонат дяволите, маскирали се, има на Вселенски събор. Е записано, анатема на ония християни, които слагат маски на лицата си. Трагични, комични и не знам какви други маски. А това, което правят, те кое е това? На вълци се правят, на маймуни, на не знам какво. И попадат под проклятие. Той е народ, който се занимава с
тия работи е под проклятие. И на този събор са казали, ония християни, които слагат маски на лицата си, да бъдат анатема. Всички кукери в момента са под анатема. И искате, Боже, дай духовно съживление. Същата работа е в Пловдив. Какво става там в Пловдив? Кукери, направили се на маймуни, разголили се там. Какво е това? Кула, вавилонска кула в Пловдив. Но нема, това е профетия за България. Нашите управници не може да го разберат. Ама не може, налагат ни го от европейския дом. Как ще ни го налагат? Моли да ми наложат на мене, аз да си сложа маска на главата или да си сложа рога на говедо или на някакъв бик. Не може да ми го наложат. Това доброволно си го правят хората. И си попадат под проклятие и после, оле-ле, какво става? И става. Идват шамари. Казвай на това време. Абе, мислех за... Да не го кажа, може го кажа за брат Николай. Виждам брат Петър един прост кръст да прави следва от такива клони. И с един венец по средата на кръст. И видно, че е забит на някакъв гроб, пресен гроб. Това виждам кръст. Ако го може за срамежливостта на брат Николай. Да се погребе срамежливостта. Ники, аз бех много срамежлив като тебе. Същия. И затова пред целия си живот имам само една шестица. През живота си имам една шестица по география. И то защо шестица по география? Защото имаше представител от Министерство на просветата, който присъстваше на тия, как се казва тия? Открити уроки. На края, матури или пибека. И първо имах по физика ми зададе как да направя един електромагнит и аз му казах как ще направя електромагнита, нали ще взема железо, ще навия и така натар, ще пусна ток и той става електромагнит. И когато влизам за география, той ми каза, ето го бе, силата идва, но ти си много добър ученик. А мен никой не ми е казал, че съм добър, всеки вика. Абе, ти от тебе нищо не става. Абе, от тебе нищо не става. Цецке, режимо, че е много добър. Че е много добър ученик. Отпусни се, отпусни се. Тая срамежливост ме е сковавала, не мога да говоря, като стана на изпит. Знам си урока и не мога да му кажа как трябва. От срам, от срамежливост. Каква е тази срамежливост? От Бога ли е? Не от Бога. Добре е да има жената срамежливост и свенливост, ама до некъде да бъде свенлива, срамежлива, ама не да се паникосва, защото това вече не е от полза за един мъж да бъде свенлив и срамежлив. За жената е от полза, но за тебе трябва да бъдеш малко, не бой се, не се плаши. И трябва да погребеш срамежливостта и да кажеш, няма да се срамувам. Е, сега ще отида, е, това момиче ми харесва и ще му кажа, абе, момиче, искаш ли да отидем да пием по едно кафе с тебе? И нещата се оправят. А то момичето само това чака. То само това чака да го поканиш. Разбираш ли ме, какво ти говори? Слушах по... Телевизията разказваха за едно семейство, което не са се карали през живота си, живеят в мир и са ги открили, ни са се карали, ни се били, ни... И мъжа разправя, че бил много срамежлив. И не може да се ожени. И не може да се ожени. И отишъл на кино в Севастопол и беше казал, не, отдих и култура, майна, сега на тази, на... Мария Луиза имаше някакво чиро там. И много ми хареса едно момиче там. Ама много ми хареса. Ама какво да правя? Ама ма е срам, ама не знам. И отивам, викат срам, не срам, ще хода сега да й кажа, че я харесам. Отидах и казвам, ай момиче, много ми харесваш бе. Искаш ли да отидем да пием по едно кафе? И така, ме искам и ти ми харесваш. Е, па тогава не ме е нужда да ходим на кафе. Я давай да се оженим.
И вика се ожених. Нито сме ходили, нито сме се изследвали колко е добър, но така си живееме в такъв мир. Ето. Така че не се плаши, не бой се. Но трябва да контактуваш с хората. Да отидеш да заговориш този онзи и ще видиш, че няма страшно. И хората искат да контактуват с теб. Казвай го там. За брат Коста, знаеш пружината на химикалката каква е? Да. Тъничка тел. Абел, виждам една така голяма пружина, пак така стънка тел. За момент. Навива се. Коста сам се навива нещо. Той си се навива, това ще стане така, онова ще стане иначе, ама без Бога то не става. То не става. Той е изповядал там, кое е направил в Германия. Започнал е така, ще направи това, ще кара, онова ще прави, никто нищо не става. Без Божието благословение не се получава. За Мария Штурм ли каза? Да, Мария Штурм. За момент виждам срещу мене носа на някаква остра лодка, тези такива състезателни, но не мога да видя отзад колко души гребата, обаче повече един човек. Но гребата. Но виждам само носа на лодката, за момент. Има домашна църква, тази сестра, нали, тя повярва от нашите предавания. В Германия, след това повярва там дъщеря и внуци и си има домашна църква и редовно ни и гледат от време на време събрани. Бог да ги благослови. Така че на нашите събрани не са на празни. Ето, той е Юлия повярвал, те са повярвали, други се обаждат са повярвали, в Америка се обаждат са повярвали. Като ни гледат нас, слушат ни и приемат Словото Божие и се прибавят към спасяващи. Но там. За сестра Роза чувам това. Ще покажа милост. Това как? Ще покажа милост. Ще покажа милост. Дай Боже, дай от Бога. И каква почна аз да се моли за хората при кофите и милиардерите, чувам стихот от Божието Слово. Сребролюбието е корен на всички злини. Та тия хора не ги интересуват тази работа. Ами Господа смели на този народ, на тия хорица. Наистина има хора, които ги водят такива духове, роват по окото. Нали, аз съм свидетел на такива хора, които се опита Панчо да помогне на него. Нали, съученик, заведе го в болницата в... Мотонец, назначиха го там, плати на лекарите, на болница, да се грижат за него, той там да живее. Той се изпокара, сби се с лекарите и пак напусна и умря по напеките. По... И брат му по същия начин, баща му учител. Прочели са хиляди книги. Единия, той е вика, не знам колко библиотеки е прочел. Чете книги, обаче иска да си бъде клошар. И на такъв човек как да помогне. И човека се опита, даде там в едно село беше, той отиде в село там, купи роднините му там, купиха му къща, хубава, на два етажа. Казана там на този магазинера, каквото иска, за ядене, каквото му трябва, всеки месец аз ще плащам. Обаждаш ми се и аз ти пращам парите. И магазинера му се обажда, вика, ами той изобщо не идва, вика. Няма нищо не купува. Нищо не купува. Как да се помогне на такъв човек? И аз ходих два пъти при него, изпокарал се всички съседи там, нали, ходи по селето, ходи на площада, проси, а Панчо му казва, ето ще плата на този човек да си купиш за каквото иска си за мен. Не иска такъв живот. Иска свободен живот. И двамата братя, така, намериха ги и умрели на пейките. Клошари. Какъв е тоя дух, не знам. Но има такива, които наистина имат нужда. Имат нужда. Сега аз ще ви кажа, нали, това е пак за укор на тия, които го направиха.
имах един приятел Емил. Емил работеше охрана в Светия Синод. И един ден Емил го гледам на улица Раковски, върва в улицата и той рови там в една копа и събира такива бирени шишета. Викаме, Емил, какво правиш, бе? Ами вика, събирам бирени шишета, връщам ги да си купа хляб. Ма чакаме, ти нали в Светия Синод работи? Работех, вика, ама там някой от владиците, вика, се напиха. И аз им казвам, ваше светейство, какво правите? Къде се намирате? Засрамете се! Затова е моя забележка, ми свърлиха от там, от това по време на комунизма. И никъде не ми дават работа. Където и да отида да поискам работа, ела след една седмица. Тим след една, не можем да се приемем. Не можем да се приемем. Не можем да се приемем. Анатемост, Емил се казва. И аз вадам, имах 10 лева само в мен, ви извинавам, викам, искам да те почерпам. Не събарай, брати! Не събарай, брати, парите няма да ги взема. А мила ме, вземи да си купиш хлебе, вместо тия шишета, моля ти се, все едно ти черпа, не! Не събарай, брати! Ето и такива хора има. Има хора, гледаш го интелигентно, добре облечен, той се срамува. Ако видите такива, имате некои лева, дайте им да си купат хлеб, да не роват там. Или както той е минали път, ви казах за Лари. Минаваш по край, да им казах, господина бе, тук си изпуснал нещо. И си заминава, да си купи хлеб човек. А всеки един от нас, до един, можем да дадем един хляб. Нали, един хляб може да, един лев струва един хляб. Може да дадем на някой гладен един да си купи един хляб. Е, некои ще злоупотреби, ще купи цигари или алкохол, ама то си за него сметка. Но такива, които ги виждате, че бъркат по копите, който може да им помогне. Защото така казва в Исаия, какво иска Господ от теб, какъв пост иска? Да разделиш хляба си с гладния. А да знае, че некой е гладен, да му занесеш един хляб. Добре, давай. Аз мисля, че поне тук се отнася за две групи хора. За тия като Ролф Бокуци и за милиардерите. Мисля, че това се отнася и за милиардерите. Ама милиардерите, брат Христо, ако не го докосне Господ, нали, когато искахме там да направим ремонта, знаеш, нали, боксовия клуб на Дружба, там се събирахме, отгоре течеше. Завали дъжд и тече върху нас. И казвам, Патриков беше кмет на район Искър. Патриков, тук има милионери, милиардери в този район. Дай да поговорим с тия хора, бе, да дадат малко пари, да направим покрива. Той, брат Петре, те не дават, бе. Богаташите не дават, бе. Сиромасите дават, бе. И верно, събрахме от сиромасите, оправихме покрива, той е даде, он е даде, оправихме покрива. Ония не дават пикаве, те затова са богаташи. И за тях е сребролюбието също е Гефан. Ама, е, затова Исус каза, умря богаташа и знаете къде отиде. Разбира се, не вярвайте, че някой човек, който живее нормален живот, има някакъв бизнес. Нека има такива хора, да дават работа и на другите. Че той е богаташ. Богаташ са тия, дето не си знаят парите. И въпреки това, не дава на никой нищо. Ами, да работи, да се изкара прехрана. Добре, давай. И още много за Бургас, като се молеше, не знам. Да. За Бургас. Виждам така, кай са малко в височина и пред мен е едни хълмове такива. Хълм, хълм, хълм. И по средата, вместо да обикаля пътя, пътя минава през върховете на хълма. И прави така пътя. През два-три хълма минава път. Те ще се обадат, кои са. Имат трудности хората, трябва да се преодолеят. Тия трудности, а не да ги заобикаля. Като почна в началото на молитвата да се моли за укрепване на насърчение, изцерение и други неща, да бъде според вярата на хората.
за Доротея, за отказване от цигарите, за учене, за всичко. Виждам една кука, нали? Крановете обикновено имат кука, голяма, с, или с въже яко метално, или с верига. Е, такава кука виждам. Кука с част от веригата. Така, за неверния съпруг. Значи, вот ми тоя стих. Мъжът да обича жена си, а жената да се покорява на мъжа си. То е обратно, ама на мен така ми дойде. За братя и сестри в чужбина, навсякъде, където се моли, и за познатите, и за непознатите, интересно виждам чаша кафе. Бяла чаша с чиника и вътре пълна с кафе. Какво ще рече, не знам. Пият си кафето. Не знам. За безсънието на сестра Здравка, молитва и четене на Божието Слово. За Цветанка, която е дошла за лечение в София, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който, който иска, ще му се даде, който търси, ще намери и който хлопа, ще му се отвори. За Енчо Тодоров, само чувам горко му. За безразличните богаташи, които не хаят за бедните хора, виждам един дебел едър як мъж, обаче вързан с белезници. Те са вързани с това сребролюбие, корен на всички злини, но те са вързани. Така, за фарисейския квас да бъде премахнат. Виждам един валяк, който върви напред-назад и валира нов асфалт. Направете пътя правил. Да. Направете всяка. И за дрехите виждам медицинска сестра, която обикаля около леглата на болните. Това е. Добре. Има, има още. Ела. Казвай. Аз първо искам да благодаря на Господ, защото в сряда изтинах много и ми даде възможност в четвъртък цялото денонощие да си почина и да ме възстанови за слава на името му. Слава на Бога. Слава на Господа. За тази жена, дето иска да гледат срещу заплащане. Да. Ами няколко души, ама целите бяха от глава до пети изправени, така седат в редица. Черни. И пред тях пак не се вижда фигура, но се вижда нещо провълно, пак черно. Така са застанали и това нещо пред тях. Еми има някакво натоварване там в този дом, не знам. Всичко беше черно. Да. Има нещо, което не е редно. Ми да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата Христова на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи!